не е възможно тя така да удрасила като мъж. Е, това му бяха думите. Тренираш около 8 часа на ден. На мен ми да се насбират сигурно 5 на седмица. Примерно по час на ден. Аз е, час съм се загрял. Един час загрял, майко. Викам, е, бабо, къде ми е козата? Не знам как я бях кръстил Е, ти какво яде с нощи? А, това е отвратително, човек. Майка ми ни е научила да ценим. Знам какво е хората казват 2200. Аз знам какво е и 0,2 и 2.000. И точно те, които са ми затваряли вратата и са ми казвали, ти няма да успееш. Е нямам търпение. Като успееш ще се сниям и ще им прата снимка. Ето, вижте. Каква е психологията на един нигериец? Ще се разплачваме. Не мог... Няма да го забравя никога. Ние винаги сме пътували с много багаж. Всичко това се раздава. Подаряваш една буска на едно детенце. То реве. Няма кой да му даде. Когато даваш повече и правиш повече, ти ще получиш повече. Когато всички спат, аз... Преминал съм през ада, за да стигна до тук. Не е да ми е, ето Джоана земи. Няма такова нещо. Ето му тук тук спомня, че я работя в затвор, не знам дали знаеш. Падаме, човек. Падаме. Аре, кажи сега най-големия си провал. Най-големия провал. <сък> Диско. Един ден. Дъл... <сък> не се смейне. се по <сък> Братя и сестри, сега ще станете преки свидетели на един от най- цветните ми разговори, ако мога така да го определя, наистина нивата на енергия на Джоана не са несъизмерими с тези на повечето ми гости. Няма как да не ви напомня преди да е започвам разговора. Ако искате аз да продължа да съществувам тук, може ми ударите едно финансово рамо. Само ако искате, само ако това ви кефи, не го приемайте в никакъв случай за някакво задължение, но повярвайте ми, това ще може да доразвие продукта, който създавам. Така че, PayPal, Чефорома, Клюмба, Револют, ето тук излиза QR кода. Това е за еднократни дарения, но те може да са десетократни, разбира се и с YouTube бутона. Thanks, който може да намерите под видеото. А тези пък, които искат най-отявлено да подкрепят това, което правя, може да дойдат в нашия клуб Плъв. Това е нашата организация на будни адекватни пичове, които искат да се дърпат взаимно нагоре и да бъдат полезни на обществото като цяло. Така че това е една хубава, хомогенна мрежа от хора. Ходя се наляво надясно с хора от клуб Плъв, така че това ще бъде шанс за вас да нали, проведете някаква жива комуникация с мен, ако това още представлява някакъв интерес. А пък най-големите пичове на Клуб Плъв са нашите Царлавове, Дани, Емо, Евгени, Христо, Божо, Борката, Владо. Те са най-големите инвеститори и благодетели на канала. И между другото допълвам, разбира се, Клуб Плъв включва и ексклюзивно съдържание към всяко видео. Вижте някои от тайните неща, които си казахме с Джоана, които вие няма да чуете само защото не сте в Клуб Плъв. Примерно има убийци. Защо? Защото ти от малък си му казвал, не, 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 не. Не си го порождавал, разбираш, не си му помагал. Аз като бях в училище, учителките ме молеха да За да може децата да не им отговарят. Тази народопсихология ни е някакси обгърнала, нали? Да. На изречението, абе ти на мен ще ми кажеш? Да, аз искам ти да ми кажеш, по принцип. Поправете малко с за да стана по-добра. И какво изпита в Бърнаута, понеже мисля, че всеки е а, ами, имал... Ами, мотика, че изпитах... А... Как така ще е българ? Какът българите са бели? Какви коментари чета аз? Та и аз пишам... А, смятай. Познавам Джерра Батор Антонио Бандерас, познавам жан клод Ван Дам, познавам... Имаш ли им телефоните? Едно на едно с една от най-ексцентричните български боксерки, Джоана Нуамеруе. Здравей! Ти го казах и от първия път. Вези. Да, направо, повярвам всички. Но, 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 у, у, на стрички. Аз направо разцепих си фразата. Не, ли. си репетирам. Вкъщи къщи беше като с круговодка. Нуамеруе, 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 Нуамеруе. Как си благодаря Сидем. за поканата, много едно на едно. Човек, за мен ще едно. е абсолютно удоволствие. Както Фринга, едно на едно. А, не ще се кола. Само се надявам, нали, след разговора да не изляза като твоите последни противници, нали, тук с аркади, нали, подути, устни и прочие. Не, не, Хора, от сега ви предупреждавам, това ще бъде един разговор с изключително високи нива на енергия и на така гласово отпускане, защото изрично намалих микрофона, поне с няколко пункта. А, никога не съм очаквал, че мога да говоря с човек с толкова големи нива на вътрешна енергия, което абсолютно се Точно предава така. и в външното и проявление. Нали? Да, само да кажа, че ние почнахме още при в студиото с голям зрив на направо на плептовеща. Аз направо и завиждам, разбирате ли. Това е истинска благородна завист. Имам за това как можеш ти да си в такова отлично настроение постоянно и ти ми го и предаваш, разбираш ли? и ти на мен, така че Аз не вярвам да, излязвам да изляза нещастен след не, този разговор. Не, а? какво ми стана? Не такова, ток те удари. Не такова, го усещам, че ще бъде. Виждам, че той се смее. Така. Добре, Започвам. но пък виж сега. Да. Със сигурност ще предадем и някакво качество нали, на нашите Абсолютно. зрители. Няма тук само а -а -а -а", два часа, нали, като пълни пъчи да се Абсолютно. смеят. Σε, ще, ще, е нелепо. <дивц> да. Ще е Така че, да, изстреляй. А... Винаги с моите гости, вкарваме една такава биографична рамка. Със сигурност трябва да проходим твоя живот от създаването ти. както си била мъничка, оплодена яйцеклетка и в последствие нали, си промушваш. Да, точно. През едно място и започва живота ти. Обаче първо, тъй като вече споменах, че си една от най-ексцентричните ни боксьорки, много искам да кажем за няколко думи. Няколко думи за последната ти победа така. на територията на Съединените американски щати. Давай сега така. малко това така да. Първо да, влезе като да кажа, интро. че аз имам пет победи, нула загуби, но са навсякъде по света и в България. И трябваше се да се докажа в Америка, тъй в... като в Америка тренирам. И се появява Колин Дейвис, която приема да играе срещу мене. Тя няма загуба и е шампионка на Америка, Golden Glass и така и така. И от лансира тя, че е най-добрите. Но тук няма най-добър, най-лош. Като си справиш срещу мен, ще разбера. <съща> така. А, нещо, което останах разочарована е, че имаха страшно неуважение към мене. Аз винаги казвам, не е нужда да ме харесваш, не е нужда да ме обичаш, но трябва да му уважаваш. Тя ли противника? И тя и треньори. Как се държаха с теб? Държаха се много а, грубо и непрофесионално, но те казаха, че са професионалисти. Тъй като в бокса има, а, имаш предварителен кантар за килограмите. аз нямах. И на моя кантар, който беше в стаята ми, взех с 500-600 грама повече. При което аз имам право 3-4 часа да си сваля килограмите или втория вариант е да се плати. Треньора ми каза, ако искате, мога да ви платиме, плащаме. 100 долара, няма никакви проблеми. Те казаха, не, ние сме професионалисти. Трябва, да да си свали килограмите. И аз съм добре. И преди мача трябва да изгориш 500 грама. Да, кантар е един ден преди мача. Мача на следващия. Ден. А, okay, да. Okay. И, това не е проблем. Той има хора, които по 10 кг за един ден. Така че някакви 500 грама не е нищо. Едно 10 минути скач на въже, примерно. Свалих си ги и станах. а Категорията ми е 59 кг, аз станах 58. Обаче през целият първо от време, право да кажем, час, два, те ми даха, аз не бързах, нали? Даха ми време, а треньора и противничката ми не спраха да дуднят, така да го кажем, и да псуват, ако можеш така. Да, бе. да. На целият да, екип, на цялата организация, тя, Джоана, не сериозна. А това знаеш какво е? Признак на страх, по принцип. Защото... Едното може да е признак на страх, другото може да е да просто умишлено да, да, да се иска искали да те да, малко Няма как някой да ме подкопаят. с нещо, което нали, може би аз съм вино за рекантар и така нататък. При което просто след като скачих на кантара, след като видяхме хубавите числа, погледнах търньора срещу мене, така едно на едно как си. Ти му казах Нещо имаш ли да кажеш? Той, е, да, сега, викам, не, утре ще се видиме. Но въпросът е сега, в момента, а да ви жаля ли, да не ви ли жаля, обаче няма да, няма, да, да ви жаля. Аз си го казах на себе си, а, Очакай, го okay, okay. казах по друг начин. Казах го по друг начин. Излизаме от... на следващия ден. мача идва, те пак почват се едни псовни. На целия запис, на целия запис, на целия матч се чува как той ме псува и вика и, вика и враг, убия тая! Такова я тая! Няма проблем, което е нормално. Ама аз... имаше ли такива истински обиди? Имаше истински обиди и въпросът е, че ние бяхме, може би мисля, че не беше тях на територия чак толкова, но все пак тя е американка. Да. И хората, аз защото направих много добро представене и хората още не на кантара ме харесаха, това, това, това случи след това с те 400 грама отгоре, още нямаше публика, нямаше никой и хората много ме харесаха, останаха с много добро впечатление от мен, тъй като аз все пак съм добър човек. Нищо, че се бия. Нищо, че правиш ръка. Да, да, Нищо, че ви да. цениш, им докарваш локал. <рък> Иначе и... е добре. <рък> <век. рък> и всички пошкаха да, нали, да ме подкрепят и мен, но основното, което беше преме, концентрацията, че в момента, в който влезах в ринга, бях наистина като а, убиец. Тоест, мисленето ми беше концентрация въобще. И от предния ден ми се насъбра от тяхното напрежение. Викам, просто сега, аз ще си тръгна с дината ръка и един няма да оцелее. И като я е нацелих в първия рунд, първата минута, така, окото и кръв. И аз също станах цялата в кръв, за съжаление, ама не мога да. Съжилия, но не е така. Е а то на теб ти харесва. Това е чужда. Права, без е скрупала цялата в кръв. <сък> в <кой>? Даже <сък> трябваше да <сък> се. Не, че учиш, че ще ти залогна покажеш. Може зато да е така. Първи рунд, първата минута, край. Той беше. След това, втори рунд, поиграх малко по-чисто, по нали, искам малко по-нанесени чисти удари и тя пак получи просто много... Просто е един, така, си, да ми стане още по-кеф, защото okay. все пак, малко да усети. Да, да си помисли, че има шанс. Да. <laughs> и третия рунт я свалих, и третия рунт, мисля, че минута и 20 я е и фърли кърпата и приключи. И след това пак продължаваме. А тя беше вече в някаква Тя беше така... в... А... Делирил. Друго измерение, да кажем. Да. Но след това лошото е, че пак продължаваме. Да, победи, гдигнаха ръката, треньора и продължава. Взимаме ръкавиците. Той няма право. По принцип. Твоите ти ги вземат. Да, няма право. Всички, които са професионалисти, знаят, че. Uh, когато ти дадат ръкавици, когато се подготвяш преди мач, така и така и така, те ти проверят проверяват ти ръцете, бинтове, ръкавици, всичко. Има човек, който си ли кой ти... има човек, да. който те наблюдава. Случайно да. да ли сходиш нещо? Бокс. Пример. Примерно. Примерно. Нашия. Взима ръкавиците. Бърка в джоба. Вижте, Джоана, Нещо има. Тая, не, Леджмана, е. Тая. Аз тренирувам и всички, целият ми екип седим и гледаме. Той е нас. Тъй като като свършим матча, трябва да ни проверя дали някой нещо има щупан. Да, аз нямах да. нищо, просто имах кръв, която не беше моя. И си ни ме и чакаме. И срещу нас той взима ръкавиците. Вкарва нещо по най бързи начин. Не знам то. Някакво опитива от кражбини, какво правиме. Как го прави? А ми всичко видя. Вижте! Да, не, не, не е възможно и така. Не, не е възможно тя така да удра силно като мъж. Е, това му бяха думите. Три из човека събра, целият екип, цялата организация. Хората взимат, пипат, нищо няма на ръкавиците, господине. А той какво вкара в самата Нещо мисля, като, като донапрен, нещо такова, което да накара един вид удра да е по-силен. Няма как аз да лъжа и това няма, има проверки за тези неща. Мале, той е бил и най-бета мъжа Абсолютно. на земята. Абсолютно. Абсолютно. So и за мен това е... Не е територия. Не знам как да постъпа се да и, и просто подхилвам се с треньора и той вика... Вика, не мога... Те не можах повярата, на нали, че тя загуби. При което вместо този човек треньора да гледа момичето си, което е така... Тук тече кръв, тук, тук... Е така, и аз само се да Той се разправя с моите ръкавици. Значи това показва колко ти е важна. Колко ти е със Това са пълни глупости, но победих всичко точно и искам да кажа, че това е много миниатюрна стъпка към нещо, което ме чака от тук нататък. Радвам се, но не е да фърча в облаците. не е нещо много голямо, което съм постигнал, но е много голямо като крачка, трябваше да се докажа на Америка, на България на треньора ми, на всички. На себе си, бе. Не, и е на важно, себе си. Да това се ми беше дебюта в Америка, да. И от тук нататък вратите е, така ми се отвориха в момента, предстоят някакви неща. Затова казвам, че това е просто една огромна локва, която прескочих, и те първа има още много. И според тепърво. мен е супер по-сладко да победиш такъв пощитник, който няма Точно така. уважение и към другия Точно участник така. и към себе си. Точно така, и за първи път ми случва да съм толкова гадна. Защото преди съм много добър човек. В момента, който видя, че ти падаш, вина ще правя ръка. Тоя път тя падна и. А, прайс. се. Е, така Да, така че. Не, викам си, Рома. Вчера какво ми каза? Е, да виж. Е, си береш я да Малко каза едно изречение, което беше точно. за мача на следващия ден. Да. Жаля ли тази да не е ли? Да. Жаля. А всъщност не е ли винаги? Настройката ти никога да не ги жалиш. По принцип, влезеш ли в ринга, не трябва да ги жалиш. Но все пак, нека да кажем, че аз си знам силата. И никога не знаеш какво ще стане с този човек, когато го удариш, мога да не се събуди. Запорък, аз съм човек. Има ли такъв вариант? Има Има вариант. Много пъти се случва да гледам след матч, хората, просто да не. Това да има последния ден, да не се събуждат. Затова аз знам, се че... влизат в uh, колата. Смисъл. В... Не, еми, от ударите. Разбираш, има им, прямо миналото година почина на момиче след матч. Ужас. Първи рунд. Едно момиче игра с нея, нали, на Бия и тя след като излезе от тренга това беше. Аз за това. Не, в чужбина за мен е, е много важно да имат уважение. Естествено, като се нанесе удар, аз от... наистина силно удръм, пак казвам, като mm -hmm. мъж удръм. в вместо в който видях тя как се завъртя главата не един път, не и въобще няма пъти, да, да. как се среща така и се обърха очите, аз се изплаших, даже питах да питам как. На първо място съм човек, знам, че е спорт, но трябва да има и спортменство, разбираш. Yeah. Така че вътре, като влезе, трябва да ги пребия, трябва да ги убия, но после искам да знам, че са живи и са здрави. Да не те говориш да, някакви да не, присъди. Да няма после Джоана виновна. А добре, така ли и в а, мъжкия бокс и тежка така, мъж, и мали, там се при пазят. При мъжете е много по-тежко. Да. да, представи си някой по-голям човек да силно мъжката, му наистина комоциуми, ужас, мозъчни клетки изчезват. Тоест, дори да. за мачове за световна титла можем да кажем, че боксьорите Акс... не удрят на 100%, а на 98%. Не, удрят на 100%. Всичко си е на 100%. Ами, кой ме... може Говор... да гарантира, че Go... няма да пукне някой. Говорят от човешка гледна точка, че като удариш имам страх, дали ще се събуди човека после разбереш. Ти имаш този страх. Да, а големите, големите шампиони в категория? Не знам, категория... всеки различно, някой ни е пука. Някой ни е пука, че някой ще умре. И това го има. Аз мислех, че възможността за смърт е много малка. Но не е напротив. Мислех, че... Добре, представи, си прямо процес е 3 месеца. През тези 3 месеца имаш спаринг партньор с който играш. Да. И той ти нанаси удари. И то се насъбира, разбираш, и идва деня на мача, в който ти получаваш един качествен удар. Мозъкът ти, край. Тоест, вредата върху мозъка, то, тя е с натрупване. Абсолютно. Така ли? Бойните спортове, за това, казвам, много е важно да имаш уважение към противника. Ако те удари както трябва, може си отиваш много бързо. Ние, навлизайки в бойните спортове, още повече сме предпазливи да не нараниме някой, разбираш, защото знам къде ти е слабото място, примерно, да. знам какво ще заболи, как ще заболи и така нататък. И затова казвам, имайте уважение винаги. Но е опасно. Всеки болен спорт е опасен. Мога да не се събудиш. Изключвам сумото там вече. Но това е, според мен, някакъв свръхпрофесионализъм. Ти да почувстваш и възможността Абсолютно. за нещо подобно. Ама ти, ти като видях, ти аз Пратих ти снимка, не знам, на живо. Видях едни неща, да е на живо. В... На живо беше друго. Ти да, да седиш и да ти тече кръв от всяка и очите ти са на. То си аз си изплаших. При вас им, има ли този проблем, както да кажем с други спортове, да кажем футбола, където влизат транссексуални жени и направо ги скъсват О, останалите? Почваме тази тема. Само почваме да ли? Че, да, ще кажа сега. Сега в момента съм нали, в България. Върнах се заради състезанията, които простият тук, за да се опитам, ако успея да се класирам и се справя добре за Олимпиадата. Но трябва да премина през някакви други състезания. И в моята категория, в която ще участвам 66, има трансджендър. Нищо вързвам. против, аз нямам а, различните гелове, мъже, жени, лесбийки, трансджендър. Никога не съм имала, аз ги обичам, всичките ги обожавам. Но. Защо трябва да се бия срещу мен? Е, игра с мъжна състезание. Това е абсолютна и сегрегация не... спрямо с жената. Точно така. И да не забравяме, че този спорт е буен спорт. Използваме сила. Това не е шах, а, тенис, а, нещо си, което няма допир. Тоест, мъжката сила не може да сравни с женската. Боже колкото и е да съм силна. Това е природа, бе естествено. И сега играхме спаринг С него. А, ти игра спаринг? Да, защото винаги преди странж турнамент, в момента има един от най-големите турнири в България. турнамент. <laughs> Странжа <Tournament. Stranja> <laughs> така. Най-големите турнири в България. Uh, всички състезатели от чужбини идват две седмици по-рано и играме спаринг с тях. Да. <laughs> Определеният човек, за който говоря бяхме в Америка заедно, по случайно се срещнахме, 100% обаче може да се сеща, може да се сеща, може тя, да се прави. Това тя е... или то, или то... Според мен те, те са българка, нали? Не. Чужденка е. А чужденка? Да. Според мен е от мъж към жена. Според мен Няма как да е друго, защото играме. 66 с моите категории. Това е трансгендер. Тоест, то не е потвърдено потвърдено има забрана от различни федерации да не участва никъде, но в България за момента може да участва. Разбираш. Разбирам напълно. И лошото е, че... Не е лошо. В моята категория не играхме. С пари каза, според си няма страх от никой. Даже играх, доп... играх, допълнително. Но лошото е за напред. Това Какво е? ще става? Просто неадекватно е. Точно така имаше един случай с а, а трансгендър мъж, който се превърна в жена и плуване. Да, повец, това го помня. Е, това същото съм е в момента. Да. Същото е в момента при мен е бокс. Само, че плуването, аз не те пипам. Върва си, плувам си. А тук ти ме удръш. Е, човек, няма някаква а, база за сравнение между възможностите на мъжкото и на женското. Тяло. Защо не направят федерация транс? Мъже, жените. Да, Ужас. Да, да. Защо? Нямам против, пак казвам. Нямам против. Не, не, тук въобще не става дума не, за. Става просто за коректността, че при ние всички се спукваме и тренираме на нивото на мъжете да бъдем, да сме здрави, да сме силни, да сме бързи. И идва мъж, който. Добре, женската еманципация <съква> стигна вече някакви Абсолют, по-сериозни. Абсолютно, абсолютно <съква> за... И какво, да те ще да биеш, да пребиеш всички жени? А ти игра фактически с... Ние играхме два пъти, да. да им преди има неща, които още треньорът ми има, американски ми треньор, има много добра тактика и ще използваме, ако стигна до финал, с него. Тактиката е в събитите. Да, ама това няма нищо там. Да. Видяхме вече. А, прави. така ли? Еми, Той това, е... което ви... Да. И тук е страница, ами, това няма нищо. Ай, тук не е слагал, просто. Не, ама няма ти като виж, целно момче и без... Не да знам, Просто има повече, не знам. Може и брадата да си оставя, сигурно, като кончита върст. Ти като видиш, просто ще кажеш, това момче. не, мога да си представиш, че, че играе с момичета. това е толкова неадекватно. Аз ще го покажа после с това. даже не Не, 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 защо, защо да не покажи. Ще го покажа. Покажи, да, ще ще към камерата. Аз ще покажа, искам да ви кажете, мъж ли е, жена ли е, че Аз ще покажа просто. И... Али, аз да кажа... Ето, това са ми снимките от спаринга. Пример, виж. Приближи Пример. Фейса или тялото. Това е момче. Виж, ето. А, човек. Кажи ми. А другите да. снимки от профил на социалните мрежи, по-ще и Веднага я си правя редовния дисклеймер, защото сигурно съм един от най-толерантните пичове, подкрепящи аз, различните. Аз съм също. В страната, аз, аз подкрепям обаче... различните задължително, обаче това е момче за мен, разбираш? Това е момче. А, знаеш ли, аз а... гледах едно от твое интервю, където ти спомена, че тренираш около 8 Но... часа на ден. Много време тренирам Човек зна. на мен ми се насъбират сигурно 5 на седмица. И го казвам като човек, който за така разбиранията на а, народо, населението, нали, на хората, по принцип. седми. Да, това е много голям спорт. И ми да, примерно по част на ден. Мале, господи, аз час съм се загрял. <laughs> okay, Един час загрява, майко. Ами да, защото са, режима ми в Америка но и тук се опитвам да е такъв, но малко се разсевам, защото имам други работи да, да върша. 3 часа сутринта ставам или половина до 4, 4,5 тичам само. И след това си правя 500 коремни, 4 серии по 50 клек, имам си едни задължителни упражнения за тялото. Това като, е това, като, е като ОФП сутрин, да го кажем. Нещо такова. А, После е, така, просто. за, с отвор, с за, за, добро утро и час бягане. <сък> <сък> да. И? А, е, извинявай, това ми стана любопитно. Дали го правиш това на някаква писта или по-скоро като... Не, отвън къс... като... Като Роки. Баш като Роки с си... като... сивия анцук... Това няма... Пускаш ли си музика? Естествено, пея си, пускам си музика, Трент. всичко. Рано, рано ра, няма никой, освен е койотите в Америка, никой не ме е фанал още. И нека да забравяме, че аз в тумното не се виждам, така че не, мога, не мога да ме видят. И не мога да ме с това ако са цветни дрехи. И ако не се усмихваш. Я <сълт> не се усмихва, не се усмихва сутри, рано, рано, ра, няма как. То няма повод <сълт> за усмиска в <сълт> три и <сълт> половина. Че е хубаво да тича, ох, Ужас. После лявам да спа три часа. Още ли си лежа? И първата ми тренировка почва в, а, в боксовата зала с треньорами. 8 до към 11, 12 докато свърши. Добре, ама защо е изградено така да лягаш отново? Аз да си го правя така, за да може да ми, да ми се презърди тялото. Това си е мое нещо, което си го правя допълнително. И знам, че когато даваш повече а, и правиш повече, ти ще получиш повече. Аз съм на този принцип. Прави повече от другите и особено те, когато спат. Аз, когато всички спат, аз тогава тренирам. А колко часа сън ти се насъбират? О, гледам да се събира поне 7. Поне. поне. Но почвайки деня, почвайки ми тренировъчния процес 3 часа до 4 да ставам с утрен тренирам. После втората ми тренировка е основната. От 8 до 11, 12, докато свърша. Когато свърша, после хафам, лягам да спа пак след обяд. И третата тренировка е от 5 до 7-8. Максимум 9 часа съм в легото. Макс. Максимум 9. Това в Америка. Изпъд до 3,5-4 сутринта, нали? И след това ставам. Реално ми. тренираш три пъти на ден. Три пъти на ден и почивам два пъти в седмицата. Четвъртък и неделя. Почивката какво представлява? Абсолютно нищо. Това но, не е тренинг. по пижама, нищо не правя. Нищо. Е, и. Той иначе направо, но, предния че ден, но предния ден, сряда примерно, си правя ледена вана, сауна. Uh, масажи и така нататък. Четвъртък пълен релакс, само ядене и филми, и чил и осъзнаване какво следва в петък, защото в петък ме чака примерно тежък спаринг. И така, събота имам само на тренировка, през другите дни всичко ми е по две тренировки. Човек, настръхвам. И така, това ми, това ми беше сега режима. Пет месеца. Ужас. Пет месеца. Чувстваш ли се супер. Чувствам се в супер формирана. В смисъл, не, това е ясно, че си във форма. Това е да, пределно ясно. Ти да. можеш и светор, световни рекорди на Гинес да знаеш. Аз Поне от моя гледна точка. Yeah. Въпросът е, че по принцип, щях да кажа и аз го знам от свой личен опит, може yeah. би не го знам, но знам, че пътят към победата е много самотен и навърха също е самотен. Точно така. И То чувстваш значи, ли ти тази самота? Абсолютно защото... я чувствам, абсолютно не спирам да повтарям, че а, колкото е си успешен. Колкото, квото и всичко да имаш, ако няма да скоро го споделиш, то няма смисъл. Аз мога тук да благодаря нали, на първо място на треньора ми, американц, той знае, че съм сама, аз съм без гаджето ми в, в Америка, без майка ми, без брат ми, без животните ми, без приятелите ми. Десет часа е разликата. Вие когато лягате, аз тогава ставам. Не. И... Не. И във вега се 10. И Ау. обратното. Когато при вас е тъмно, при мен е свето, когато при мен е свето, при вас е тъмно. Или обратното и така. И това, че е така, си лежа на леглото сама и си гледам филми и се разсъждавам, няма кой да прегърна, няма кой да целуна, няма кой мен да ме, да ме отеши. Нали? Изключвам, че си говорим и така, да ме докосне, да знаеш какво е, да ми даде любов. Това ми липсва. Но обаче в един момент си викам, това ще мине, аз ще имам всичко и всички, които нямат, ще имат, защото аз си аз, аз ще дам. Нали? Говориме за финанси, за възможности и така нататък. Но наистина ми липсват а, хората. Липсват ми. Моите хора. И треньор, например, ме и всеки гости, като имат, като се събират, но аз казвам понякога не ми си идва. Не, че не ви обичам вас. Искам си моите хора. На да. пропуснах коледа, нова година, рождение на брат ми, на майка ми, на племеника ми. Ух. Добре, в какви Разбиваш... неща намираш оплувание тогава? Успокоение по-скоро мога да кажа, че в музиката намирам. А, в това, че мотивацията ми е много голяма. В това, че не искам да си губа шанса и възможността в момента. Това, че ти ми липсваш, примерно, разбираш. Тази липса, окей, аз съм при тебе сега, до тебе ще прегръщам се. ще, ще сме си заедно. Но аз ще съм успешна ли? За това очаквам ти да разбереш аз защо съм в Америка в момента. Използва една много хубава дума – мотивация. И да. аз много често съм говорил дори в видеа, и сам на себе си си го припомням. Да. Огромната разлика между мотивация и дисциплина. Тоже как ако така. го сравним нали, с огънят, да кажем, дисциплината е един тлеещ огън през цялото точно време, така. докато мотивацията като версия. И, и после пък а, да. отшумява. Точно. В твоя случай мотивацията точно така ли е? Значи и за мен е мотивация, а, и а, как се казва? И пози, нали, да, да, да искаш те върват заедно. Ти можеш да си мотивираш. Аз, аз към това да го постигна, ако не правиш нищо по въпроса, какво правим? Мо, моята, моята цел не спира до... Нали, хората казват, аз кайс дам лимит. Аз нямам лимит. Затова знам, че когато правя нещо и падна, си казвам Какво става, Джоан? Я става бързо. Прави се. Скачи. Няма тук спирка, стоп. Ако аз кажа не, значи не. Няма кой да ме спре. Ако искаш ти нещо, ще го постигнеш. Ти си да правил като българския Дейвид Гогинс. <същ> <същ> знаеш кой е, <същ> нали? Да, <същ> не. Не кой? Дейвид Гогинс? Не, не, знаеш? Не. Боже, мили. А, uh, Хюбърман, знаеш ли поне кой? Не. Добре, това са тотални гении нали, на, да. на, на щатите в момента и супер не го знам, личности. Не съм това, да. Добре, Хюбърман е един пич, който има страхотно ценен подкаст за хранене, за мотивация, <същ> за сън. Мужа съм като име в момента на моя сетан. Да. Дейвид Гогинс е един да. човек, който говори точно като теб. Да. И а, той е до такава <същ> степен отдаден на да пътя който да. е хванал, че е правил включително 100 мили и избягвал е без да спре. И бях му чел книгата, в да. нея разправя как след нали, тоя рейд, той маратон, да. нали, му паднали ноктите от краката, почнал да питае кръв. Се... Оф, той истории. се, той се... Той е спровокирал тялото си до крайност. Да. Но е вдъхновяващ именно за това, че той е наистина като булдог. Да хваща и, и не пуска. И а докато съм... говориш това нещо, Точно. Се, се сетих за него. Аз съм ето така, но а, нека да кажем, че а, премина... преминал съм през Ада, за да стигна до тук. Не е да ми е ето Джоана земи. Няма такова нещо. Бързо прекъсване на разговора ми с Джоана но само и само за да ви напомня да се абонирате за моя канал, да цъкнете един subscribe, Тоест да цъкнете една камбанка, за да може моите видеа да ви излизат първи хора. Разберете. Това е начинът аз да не само да продължа да съществувам тук, така да а, това, което правя, да достига до повече хора и ви гарантирам, че ако вие ме наградите с нещо подобно, аз ви го връщам директно с по-голямо качество и с по-голямо количество на това, което върша. Благодаря ви. А също и ако този конкретен разговор ви харесва, цъкнете един лайк на видеото, пак то да може да си отиде малко по-нагоре. Това е инвестиция в бъдещето на канала. Благодаря отново. Преминал съм както много хора през бедност, през богатство, през здраве, през, през болка, през, през страдания, през депресии, които не са естествено крайни, леки. Примерно, а, не спане, лишение от семейството, аз гледам да не се лишавам от нищо като цяло, да имам време за всичко. От много неща, през много неща съм преминала, за да стигна до тази възможност, която имам тук. И за това знам, че а, силата и която Господ ми дава, аз нямам право на неуспех. Ако не се справя, това ще е най големия провал. Защо живея, ако не се справя? Защо живея, ако имам в момента възможност да премина през една врата, която ще ми даде много повече врати и възможност за всичко, и аз какво да направя? О, не, не искам, не съм в настроение. Добре да обаче дори да не успееш с Ако не някоя успея, своя задача, ти можеш да извлечеш много повече от победата. виж провал е най-големият си... най приятел на човек. Даваш всичко от себе си. Всеки ден. Дали за тренировка, дали за работа, дали за... Даваш <към> всичко от себе си, ти трябва да си легнеш доволен. Та кажеш, леле, не искам, много, много съм доволен много яко се чувствам, какво направих, дали помогнах, дали свърши много работа. Ако не стане, божи работа. Може да не ти е ден днес. Ти си дал всичко от себе си. Много път съм се проваляла. Глупости. И това, това ме е съхранило в момента да успявам. Най-големите хора са се провалили. Те затова сега са толкова успешни. Аре, кажи сега най-големия си провал. Най-големия провал. Не един ден се успах за тренировка. Ще <съща> го се Да ти имам големите провали. аз очаквам Виш, тук. Не, не, шегов, шегов се го не, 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 <съща> <Шегов> се, <съща> не. Uh, От коят гледна точка? От какво? От към живота или от към спорта? По-скоро от към живота. От към живота провал. по-пикантно. Мале. По-жълтичко. Нямам. Заклевам се. И ми тогава, значи... Ням. Не, такива древни... Няма... Няма... Е, не съм безгрешна. И е, преди някакви Никога не съм предавал човек, не съм лъгал, не съм изневерявал, не съм крала, ням... аз нямам морал, ми е много високо ниво. Ти нямаш и пороци, бе човек. Не пуша, не пия алкохол, цигари, наркотици, никога не съм пробвала, няма и да пробвам, не използвам, нищо, нищо, нищо. Напивам се от вода, затова бутам я е по-натам, че да не се кача на масата. Лобите съм... доста. Да, направо мудра в петите и шуп. Аз съм... Наистина съм много впечатлен и вдъхновен от такива присъствия, понеже всеки човек, според мен, тайничко иска да има а, нивото на енергия. Абсолютно. А, която имаш ти. която имам аз по-обреднечиш. Да, ти какво си мислиш? Ти може би малко изпискаш легенда Приятел... на Приятел... Може да се държи. Приятелите ми в главата понякога <свят> не ги ми, те не ме слушат. <свят> <Да>. <свят> Альтернативната гледна точка е, че ти просто си човек с сериозни психологически проблеми. проблеми. Тоже да, така. Който скоро ще приберат. Тоже така, за това може да те казват. Това е другата каза... гледна точка. За това името ми ник няма ми на бокса е Crazy Sexy Savage. Верно ли? Да, <свят> защото Crazy. CSS. Така ли си? Да. А секси, защото съм секси. Буя, кога? И саме, защото пак не съм добре, така че. Не се смей, не. Държи по-сразно. Що се смей? Имам нещо за тебе. Забравих. Затвори си очите. И сега опъркът. Това... Не, това е за тебе, трябва да правиш хората щастливи. Поднимавай, нимавай. грама Отваряй Отвар... се... го, отваряй очички. А, а близалчица. И искам винаги да се така смихнат и е, много е сладко. И това. много, много, много щастлив. Много и ти, ти даваш енергия, която на мога да ти опиша. Мот е, моята е, е по-малка. Смисъл, по принцип, Ай, аз съм енергичен. Но аз съм разумно енергичен. Да, разуме, аз, със... че... аз съм се... Сега съм се... Ти си неадекватно, неадекватно. Аз съм енергичен. Ами аз какво ме правя, че майка и баща ми са ме правили някое памово дърво? Аз какво ме правя, са ми изпускали. Знаеш ли? Да, детето падна, чакай да го взема. Джоана 100% има отношение това. Със С, с а... и... родовата ти линия. Точно така и са продължили после в някой клуб. Аз това винаги го казвам. Не може да обичам толкова много дискотеките. Това ли се е случило наистина? питах, мама, тя не си спомня. При помпа ли са се наплашвали? Айде, ходим на дискотека и Джоана след 9 месеца. Не Та може така. Така мисля, според мен. Ти на колко а... години си не се пита? Не. Не колко дни започна <ръй> да не... се смееш така? Си... Още от корема на малък. Да, излязла си от отробата и ти не си се ревала, ти си се смяла, смяла на ряд... <ръй> врата. <ръй вър> два. Ето ме. <ръй вър> Представя ли си? О, човек, велико, велико. Право е пълно удоволствие. <свист> <свист> Казвахме, че няма се смеме. Дай да вкараме uh, биографичната задай. рамка. Така Дави. че наистина да разкажем малко повече за теб и как си стигнал до този голям момент в твоя живот да гостуваш в канала Чефо. Почваме с това, че ти си продукт на един смесен брак. Абсолютно. М -м -м. Аз съм продукт на Млякото и бисквитката. Баща ми е бисквитката, майка ми е млякото. И оттам излиза Джоана Шоколада. Баща ми е гирец, майка българка. българка. Точно така. Добре. Баща ми е биш футболист, майка ми е бивша хамбалистка, аз съм бивша гимнастичка, бивша статка по аробика и вече е професионална файтърка. И брат ми също е световен европейски шампион по до кикбокс. И, само Май, спорта, и, въ... и той ще дойде тук със сигурност. О, добре, с удоволствие. А неговите жизнени показатели, като твоите ли са? Той е по-умерен и по-спокоен, по-опасен. <съква> така че аз по-добре да съм по-умерен. Тихите води са най-дълбоки. Големия мъдър българин също е казал, че и тихите води са най-куши. Да, да го чуя. Това съм го аз да опитам, да съм забавен тук. <laughs> да се. Пробвам някаква оригиналност. Добре. А имаш ли също момент, в който си живяла в Нигерия? Не, ние като цяло цял живот сме а, пътували, седяли сме по 2, 3, 4, 5 месеца, като по-малки, като по-големи и основно ходи, сме ходили декември. Защото тук е зима, там е 40 градуса. Там си е вечно лято по принцип, нали? Шега, шега. 40 е по цяла Направо... година само лятото, нашето лято там има повече валежи. Това е. Нищо yeah. друго, иначе е много топло, аз много обичам. Тоест на горе. дори не става 20 градуса, винаги 40. От 30-35 нагоре. Тото и не е и живота, при тях uh, станали, 33-34, о, студено ми е. <съща> стига, бе, човек, <съща> стига, мале. <съща> стига до 45. 45. А във Вегас, между сега беше стигнал 44, умрях умрях. И ти на 44 градуса се ходиш да бягаш в пустината ли? По принцип рано, рано много яко, ама по цял ден си седа гола, 44 градуса, то и, и ставам, и още по-тъмна. още по, <към> още по Ти лесно хващаш тен, със сигурност. Най-лесно, точно така, съжалявам, не всички имате това късмет, налагам и се ходите на солариум на море, аз не. <към> Кажи малко за Нигерия, защото ми е много любопитно. Какво за Нигерия? Оф. Не, да разправяш. Нека само. В Африка съм бил. Къде? В Занзибар. О, яко. За мен Ма, това просто... е. Там е по-спокойно. Там е туристическо. Туристическо, да, да, да. Но направо изпаднах в някаква тотална любов с континента. Да. Тази енергия, която дават африканците. е за... Енергия и добрина. Точно. И позитивизъм в едно. Много любов дават. Много. За тях е чест, че си им гост. Да. Аз наистина се очудих, да. защото виждам хора, които са в пъти по-бедни от нас. И са по-щастливи. И са мега щастливи. Почли. Бегреят, бе, разбираш. То Те ще разчитат начин. само да им падне някоя да. папая на Или типата от палмата. Да, ма, да имат малко рисче, да имат бананче, не хап... Това е скромност, това е и любов. Нищо друго. Е, и малко мързел. Сигурно. Сигурно. И това го има. <laughs> Но Нигерия, нали? Аз съм била и аз в Южна Африка, и в Танзания съм била но за, за кратко, за седмица, примерно, за състезания, но в Нигерия е друго. Нигерия в момента е малко опасно. Има много престъпност. Боко Харам ли бе? бе да, бе Боко Харам, тема има една, да кажем, фиотска групировка, кръзат хора. А, видят ли, че си бял. А, те значи, че ти си богат. Още от летището има хора, които те наблюдават. Почват да следят в кой е хотел си, какво, защо, как, а, злопотреби и така нататък. Но все пак това е моят втори дом. Всяка на страна има позитивизъм и негативизъм. А, мога само да кажа, че от гледна страна на, на натурални неща и на природа няма. Няма такава красота. И а, защото говорихме преди това с тебе за плодовете и за личността. Uh -huh. Натурално. Всичко. Аз само като пристигна, на мен ми се взимат. Примерно, 50 на банани, ябълки, диня, всичко на корем. Само, само плодове гледам ям, натурално, в момента ми се къса. Разбираш, няма изкуствено, ако удрееш едно дърво, му да затвора. Трафика, примерно, 4-5 часа му на ново място, изглеждаш три филма. Примерно. Савана ли е там? Не, не точно савана, обаче, пакам, вешно лято. Вечно лято. Близо до Сахара ли беше? Да, Индия? и а, а, това. река Нигер е там, а, морето също е нали, близо, обаче много е мръсно. Това също отбелязва, както в Индия. Нещо подобно. Колкото и да, да, да се грижи за страната, мръсотията е. Да, да, като казваш Индия, гледал съм влогове от Бангладеш. Бангладеш е, О, е официално е, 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 мисля, че най-бедната най страна в света тощо, и с най-лошо качество на ли, най така, най така, ужас. живот. Та, Ужас, относно лошна, водата, влезе в логара в една река, реката беше черна. Ужас. Не е потъмнено. Черна бе, човек, пълна гняз. Ужас. Това е ну, нещо подобно, на части е такова, нещо подобно, което мене много мръръсо, ме защото тази страна е богата на толкова много неща, на злато, на нефт, на. Ами, много, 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 много неща са много. Затова Нигерия, каквото и да е в моята кръв, аз като излизам състезания, представлявам. Първо моят дом България, след това моят дом Америка и моят трети дом а, Нигерия. Нали? Там така имаш родни. На всяка имам родни. Ай е в Америка? Да, бързочет Верно. Да, yeah. Да, на имам роднини, на имам а, приятели, в е и да отида, гледам да ми е готино. Както и тук. Едно а, на едно. Човек. <сък> това няма никакъв спор. Това е така, видно. Че, дори да съм депресирана, гледам депресията да ми е щастлива. Щастлива депресия. И тя леко започва да прилича на биполярно разстройство. Няма проблем. Но никой не смее да ме прибере. Няма. Ти ще се пазиш на. Само ще кажа какво прави тауната. Тук ние сме нормални. Никой няма да посмее да те прибере. четвърти километър никой не ми се опасява. Какви роднини има в Нигерия? Това е страната на баща ми. Точно така. Значи чичуми, двама чичуси, две лели. Имам братцочери, които. И ги познавам. Сигурно към 100-200 братовчета, сигурно от страна на баща ми. Той вика, е, той вика, я си образ, че не познавам. Те са си по 5-6 деца там минимум. Какво? пусти. Не. Колко? А, ако имаш... А, две, защото ние сме две от, стран, от наша страна. Да? И те даже по едно време май, майка ми е преди години вика. При много години, като бяхме малки. Те си казали, защо само две? И мама вика, те две. Те са ми за 10, вика. Не искам повече. Али, аз съм сигурно била с 10 брат ми едно, Сигурно така е било. Така е 100%. Обаче на 12 деца. Всяко семейство да, на, 12 на 12 деца. Да, на 12. Това е нещо страшно. Буквално, живеят колкото студиото ти. Примерно ти кажа. И всички са на едно място, на едно Кажи лего. Кажи, моля каква е народопсихологията на един нигериец? Защо той иска да създаде толкова Май, много? честно ти казвам, ясно съм си задава този въпрос. Защо нашите роми, прем... Ето mm -hmm. ти го също. Да, да, да. Защо? Да. Е, обясни ми защо. Ем, да, да, ама ти пък си да, на наполовин да, нигерийка, за да, трябва да знаеш. Защото искат, искат, да имат поколение. Ма, примерно, ако не подсигуриш първото, второто, третото, защо правиш четвърто, пето, шесто седмо? за тях винаги ще има. Те живеят буквално, ми, в джунглата. Храна има в джунглата, дали кокоси, дали манго, дали нас, всичко, всичко си е там. Ти няма да останеш да. без храна. Да. И може би това, че искат поколение и това, че искат да не са сами на масата, нека така да го кажем. Mm -hmm. Примерно, това, това може би начин. Не знам, аз. Аз не знам, и, и индийците по същия начин Прома, българите понякога. Ромите и те. Защо се създават толкова много Абсолютно е така, по принцип, поколение? В момента бялата раса застарява по всички Дощо показатели. така другите. така, Ни... а не го, не, не разбирам. Аз не мога да имам повече от... Ако няма възможност, няма да създам деца повече, защото не искам те да страдат. Но те не мислят така. Дайте да направим децата, какво, какво такова ще излезе. Те ще се оправят. Да. Мой, моите моите съмести, те са... Лела ми е най-голям, след голяма баща ми... Чичо ми, другия ми Чичо и Лелем, те са пет деца. Пет деца, което е нормално. Тоест те от 5 но 15 може да имаш. Ако петиците е нормално... Пет се за мен е много. Две Лели, два Мачичовци, В България се кефим ако направим две деца. Това е право, двечки право. Ама повече... Ти имаш три, четири, Лелека, Лелека. Почват да се не мисли. Не е така. При тях не е така. <към> може би те, те живеят както ти си бил в Тан Танзания по-свободно. По не мислят толкова за сметки като нас. Битовизмите не ги няма толкова. Защото в Африка могат да спрат тока, когато решат. Но те така ли не, че си живеят без ток? Точно така. И ги боли шмайзера. Точно така. И ето харна, ако ти имаш, какво ти трябва? А, баща ми направи там, където живеем, Ние имаме къща в срата на джунглата и направи вода всички да имат. Всички имат вода и сутрин от 6 до 8 примерно се взима вода и те си я носят на главата. Не знаеш как. Так, как знам, так. Да. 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 И, примерно това има е за цял ден. Един леген вода. На човек или за... На човек. Примерно, да кажем, е, един човек има 12 деца и 12, 12 деца се нарежат с 12 легена в главата. На главата. И това има е за цял ден. Какво ще правиш? Та вода ще се къпиш ли, ще ядеш ли, каквото иде. А как им минава ежедневието на тези хора? Ето, това искам също да разкажа. Някои работят в местните магазинчета. Един африканец, ако не може да готви, да плете плитки, да играе в футбол, примерно, не е никаква африканец. Или примерно да поддържа градината. Това са основните такива леки, леки работи. Всичко друго. е, е. Да. А, да е фризьор, нали? Така, така. Всичко друго е малко по-високо. Това така, за плитките по-скоро по към жените, според мен. И мъжете? А, Това не мога да не правиш плитки. Брейтс. Това е абсурдно. Ти ако не можеш, това... Като ходих в да Занзибар, стромаш... Да. С... Направиха ли? Чакай, чакай, чакай. Тръгваме от там, че естествено си разцъквам тиндера. Да. Така нещо африканско <сък> ще има ли. Но много се въл... вълнувах. По принцип аз тъмни. С Симпатизирам. Е, да. моя, очевидно ти си гост. <сък> <laughs>. <сък> да, така че. Та, нали. Връзва. Аз съм с още един българин. Да. Отиваме на африканска дискотека. Мега голямото шоу. Брутон. Просто това в Занзибар, като отидох на 2-3 куба. Мали. Единия беше, отваря, се една гаражна врата ей така, но то изгнило. Вътре ти казвам, това няма да го забравя също, имаше дюнерджия на дансинга. Както искаш го разбира, What? имаше един пич дет, правеше дюнери и на а, 3 метра... Да, да, и на 3 метра някакви хора, нали си танцуват. Да. Що го бяха изтапанени точно на а, дансинга отпред, не мога ти отговоря. Всички на го наблюдат, да го наблюдават, да. Отстрани съответно имаше и пластмасови, такива столчета да, да, седнеш, нали? То всичкото е, нали, прахоляк. Да. Беше много екзотично. Но какво ми направи впечатление? Като си говорих, нали, понеже излязох ме, аз и един българин с две африканки. Да. Не върза. Да, но Сега да ще... малко там се полигавих. <сък> <сък> После се тествах да се ги случи. Да, да. да. И, а, какво ми каза мацката? Не, ще си говорим, защото много е интересно наистина да. тези хора в какво вярват, към какво се стремят. да. да. И се почувствах толкова облагодетелстван от да. мястото, където живея, от шанса, който имам, аз да съм част от европейския континент, да. момичето ми каза на мен ми е мечта да видя Париж. Типа, И да видя Айфелата кула. А на нас, българите, това ни е на 200 евро. Ей, утре да пожелаеш ще, ще я видя. Те, не си на те мечта. А, сега ще ти разкажа, защото ме подсети. Ние винаги сме пътували с много багаж. Много. Винаги. Тогава когато имаш разрешение над 30, 30, 35, 40 килограма, винаги, аз специално помна, винаги, всичко това се раздава и се подарява. Ти не можеш да се разплачваме, не мож, няма да го забра никога. Ти не можеш да разбереш каква радост е, подаряваш една буск на едно детенце. Чорапи ли, гащи ли, пантонки ли, То реве, то се радва няма кой да му даде. Идваш ти. Той те го такъв гледате като Господ. Това е за тебе. И той тази дреха я носи на, при, в два случая. Единият случай е на училище, ако няма униформа. втория случай е на църква. Най-скъпите дрехи те си ги носят на църква. Това значи, че ти оценяваш. Затова ти казвам, че чуженците имат едно ново нещо, ако не са виждали това, което ние получаваме, но готово те го ценат. Особено примерно за Африка. Аз съм горда, че съм африканка и съм видяла и бедността и, и всичко. И затова майка ми много съм благодарна, че ни е научила да ценим. Знам какво е, хората да казват 2200. Аз знам какво е и 0,2 и 2.000. Знам, разбираш ли? Добре, има ли богати нигери? Има, има, има. И бог... Значи те са и богати, и бедни. Средното не е толкова. Тоест, трябва да си... Отсъствие на средна да, клас. Да, значи богатите си... Те, нямаме, няма... Не си спомням да има, да има такива като, нашите сгради, кооперации и такива неща. Не. Всичко е къщи. А... И в столицата поне има. В столицата няко? има в момента, да, защото се, те реновираха от столица Абуджа. Старата е Лагос. Разбираш, mm -hmm. новата е красота. Старата е, кажа, нещо като Индия. Да, да. да, Но повечето живеят в къщи, имат си ток, имат вода, имат всичко, а останалите са като нещо като бунгала, да го кажем. И, е на, и са на свещи. А за това. И са по 15 души вътре. Пример, на качулени. Точно така. И си носят легените и така. А за това в нас лампите се загасят. Това ми от много години. Абсолютно по същия, Много години. Да. Водата, да. като се къпа, не я пускам. Да си се хаби спирам си я, мажа се с сапуни, шампуани, балсами, каквото иде и тогава. Разбираш ли? Аз съм по същия начин, защото пък обръщам внимание въобще на цялостното да, развитие на планета. Защо? И хвърлям разделно. Точно. И ми така се чувствам, За, окей, че съм си, го си го изпълнил човешкия дълг, дълг, към място, точно където така. особено ако си бил в Африка и си видял, че те са щастливи с това, че имат една шепа Орис. Разбираш, а ние, ние, ние какво ни Другото, което е, през живота си не съм имал food waste. Никога, Никога. разбираш ли? Никога. Всичко си изяждам Никога. и ако ми дадат твърде О, много, се сърдя. Да. Знам, че аз трябва да го изям. Или го прибираш за тека, и према вкъщи си го взимаш или го даш. Да, на... или нещо такова. На куче, на приятел, на някой го даш. Храна не изхвърлям, Понякога даже ямна сила не се изхвърля. Аз за това имам проблеми да кажем с шведските маси. Да. Там просто от този принцип нали, да няма food waste. Това да и те още на <носят. съща> Всеки път съм наистина с някакъв сериозен, сериозно вертиго, нали? Ва, <съща> в Не знам къде са. Трябва се внимава, но очите. Очите, те така. А сега, към към момента, благодаря моя а, човек, който ми прави режима, на е Стоян Петков, той ми прави режим и като ми каза, ти трябва да еш по пет пъти на ден по толкова. И аз съм казвам, Стоян, че бе, аз обичам си по Егле Е, глед, как се научих. Да. Ме ми стига, защото ние си разширяваме стомаха. Така е, стомах, така Е стомах, така. Е. Като Да не говорим, че това моето, нали, аз само се оправдавам, че е заради <сък> плодуеста, то си чиста <сък> лакомия. Нали, да, то така, Учите. очите. Искам, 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 и знаеш, го имаш. О, не мога вече. Разбираш, mm -hmm. се, то това, е лаком... Е така че всичко е в. Спомена за Тихът. религията в Нигерия. Да. В какво значи, вярвате? има християни, има мисулмани, има. А, как се казаха, май ги другите. Юдеи ска... не вярвам, не, да те са такова. М как се казаха, забравих. Юрба. О, да, Юрба. Това за припади А, значи, а, не знаеш, християни, сумани и така, има различни... Тези има и ни забрах, мали си не забрах как се казват, те са надраскани, лицата са им надраскани. Но баща ми казва, че това са опасните. Те се различават. Е така се надраскани лицата. Това от някаква ма... схизма ли е? Какво да, е? от малки ги като гаджосване, разбираш. По цялото тяло и по лицето основно е така. И като ги видиш, по време да се обръщаш. Ама не с боя. Или... Не, не с боя, с са... цено си от Ао, А това тока... са го виждал. Да, да, и да. това са, са най-опасните. Затова за не е нужда да питаш текви са, то си какви са. Може би дали месо, дали традиции, дали. Не знам. <кълзвава> Добре, в какво вярва, един юробанец? Зависи, З зависи, мога да е, мой, и той да е християнец, ама те са лоши, в принцип. То какво вярва няма значение. Важното е, че ако си гаджосан, значи си лош. Разбираш ли? Да. И примерно другото, което в Нигерия е много опасно, е магиите. Има ли магии? Бе, има. Оф, Сериозно ли? Да, бе, човек. Има ли, ти пак. Ти, Аз съм Тия, голям скептик аз, за тези аз, неща. Аз, а, аз, бях така като по-малка към тата Към стига та ми, на мен занимавайте. Джоана, викам не. С както има човешка сила, Господ, както има енергия и така между нас, така има и магии. Те неща, които не се виждат, не значи, че не съществуват. Да, знаеш, има неща, които не знаем и не ги виждаме. Това не значи, че не съществуват извънземите. Не, не съм виждал извънземно, за мен е съществувало. Виждал че... съм, ма няма, както да, казах да. ти тогава. Да. Така че, казвам ти, че това е много опасно и те са... А, има такива, които не, не мога да ги познаеш, но и такива, които можеш. Примерно, а, нашите хора по улицата, които няма какво да дадат. Нали. Знаеш как са облечени, да, как се разхожат. Да, да. Ето така, изглеждат единият тип, и в момента в който те погледнат, могат да те омагиосат. Това е единият тип. Вторият тип е с коса, с предмет, с дреха. И те живеят вътре на вътре навътре дълбоко в джунглата и се казват Джуджу. -джу. Това се казва Джуджу. -джу. В момента, в който някой ти иска, не, иска да ти заеме мястото, иска нещо лошо за тебе, дали да. Умреш, дали е да ти вземе богатството или нещо друго. Почти го правят жените да вземат място на друга, жена да вземат богатия мъж. Основно заради пари. Взимат няква, някакъв предмет на мъжа, с който са, примерно. Водят го при Джуджуто. Той прави магията. Плащат му там някакви пари. И гледай мигновено как нещата се променят. Съответно, мъжа почва си зарязва децата. Жената. Остава и е с тази жена, където е направила магията и е ходила при джуджуто. Значи няма ти истории, баща ми разказва и абсолютно всичко е истина. Има е и приятел, който е бил ам, нали, в тази ситуация. Това не се пренебрегва. Това не се пренебрегва и е много опасно. За това казвам, който ходи в Нигерия, трябва много да внимава. Колкото си обичам страната, ние, ние ходим с охрани, ние. Не, нещо, нещо. Yeah. Да, баща ми е казал, когато идете в Нигерия, имате двама човека, които ви пазат с пушки, защото е опасно. Все пак ние сме бели. Нищо, че сме микс. Да, те, да. Те, те, има разлика с това е черно, аз съм бял, разбираш. Да, подсъзнателно Тоже... на нигериец тези хора имат нещо. Те, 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 те виждат, че аз съм различен. Нищо, че това значи, че съм смесен брак. А майка ми като дойде бялата жена до мене. Опасно е, опасно. И винаги с двама души са Винаги, винаги. Винаги. Те ни идваме, чакат ни. И няма да забравя, например, много пъти се случват по-малки, държиме им пушките, да се снимаме някакви неща. И аз се съм задал въпроса, тате, защо? Кому е така. Ножи? Така. Защото да. баща ми е бил в Европа. Него тук са го сочили с пръс. Е, там е същото. Мазабели. То още така него е тук, обаче тук не е чак толкова опасно, независимо, че тогава, когато баща ми е било едно време с майка ми, той е дошъл в България, те са се запознали, е било опасно, сега не е толкова, но в Нигерия е опасно. Крадат те, отвличат те, изнудване. Искам да ми платиш за детето. Добре, ще ти плата. Плащам, убива детето. Имаше една, една ситуация, господи, как съм ревал. Частно училище. 250 деца ги отвличат. Тега, къде ти спомена. 250 деца. Колко момичета и момчета, не си спомням. Богати родители. Частно училище. И те казват, искаме за всяко дете да се плати толкова и толкова. Всеки родител плаща. Не знам, милиони. Познай какво става. Убиват всяко едно дете. 250. Точно така. Това беше преди много години. Ето, затова това не е играчка. Като ходиш в Нигерия, ако ходиш в по-спокойните градове, пак има някаква опасност, но е по-добре от лагос, примерно. Не, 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 окей. Okay. Аз го казвам, отличен опит от опита, който баща ми ми е дал. Дай да те върна малко на магиите. Да. Понеже това е абсолютно едни такива непознати е... дебри за мен. Това е... Тук това... очевидно за страховка живот няма да помогне. Какво не, може да те не. спаси? Веднага ще ти кажа. Без да ти слушам до края въпроса. Какво, какво може да те спаси от лошото? Червен конец едва ли? не вярата в Господ. Няма друго спасение. Когато вярваш в доброто, в Господ, в това, тази сила, която аз всяка вечер, си кажа молитвата, вярвам, че следващия ден ще ми е по-добър от днешния. Няма какво друго да те спаси. И много пъти съм гледала филми African Magic, те се казват така. Когато някой ти направи нещо лошо, какво те спасява? Господ и любов. Ето това е неограничено силата на Господ и любовта е неограничена. Искаш ли нещо? Желаш ли го с цялото сърце и душа? Ти ще го получиш, защото ти вярваш в това, Господ вярва в това и тази сила е неограничена. Това е моят отговор. Нищо друго. Ти не може да ходиш срещу лошото, с лошо напротив. Някой, ако ти прави лошо, остави го. Ще видиш как. Тоест тези хора, които са били а, похитени от да. магия, те не са вярвали. Така ли Точно така тези, които са били похитени от а, магия, не, чакай, чаки, чаки. Ти, ти, няма как да знаеш, че а, някой я идва е идва и иска то магиос. ти, ма, ти откъде го знаеш? Ти си омагиосън. А за да се спасиш, трябва някой друг да се помоли за те в този случай. Разбираш ли? Да. Ти откъде знаеш, че, че си заблуден? Ти комуникирал У... ли си с омагиосън човек? Не, не. Не съм. До такова нещо не съм имала допер. Просто баща ми е разказвал негови опити от неговите приятели и като по-малък какви ситуации имал и всичко, но аз вярвам в това нещо. Вярвам, че за всяко на лошо нещо, което се е случило, рязко. Обичаш някой и ти си с него и той рязко си тръгва. Присъства магия или присъства нещо лошо, прино като нали, аз му наричам Джуджу или те къде а, как се казват, лошите гледачки, да го кажеме. Разбираш. Той в Европа имат разпространени подобни неща, но не с такава интензивност, има... както в Африка. Има и такива, които. Аз вярвам на гледачките. Вярвам, на гледачите. Но, слушай, но има такива, които са лоши, има такива, които са добри. Разбираш ли, някой ти гледа на карти, такива неща. Аз вярвам, естествено, не на 100%, но вярвам това, че има една енергия, която или някакво проупреждение да ми се даде. Но аз няма да хубаво при някой да каже, виж сега, на лошо на това, защото... Добре, да им Пример... Как ще различиш една добра от една лоша гледа. Ще различава се. Различава се, аз не съм дете. Различавам го. Ако изисквам, примерно, нещо, ще ми кажеш ли, примерно, какво му, какво му очаква в бъдеще и примерно, кой, по кой път да поема или някаква насока. И аз усещам, кога наистина човека ми мисли доброто срещу мен или не. Поне се старая да, да усета енергията. И аз имам енергия, която да давам, но имам и така, която да усещам. И в очите също. Мога да кажа, гледайки, гледайки Тебе в очите ти си, изключително добър човек, без да те познавам до такава степен, сме преживяли кой знае какво. Разбираш, по енергията ти и по това усещам. Какъв човек си? Питам те толкова детайлно за гледачките просто защото аз имам лош опит с такава. Така Точно защото съм отивал при човек, който ми е внушавал едни неща и това създаде в мен изключително сериозни психологични проблеми. Наистина. И защото ти? просто ти предначертава един път, който ти очакваш да кажем да се случи, да. дава ти инструкции за, за то, бъдещето така? и в същото време виждаш как реалността е не отговаря на това, което тя ти казва. Mm -hmm. Те не съвпадат и това създава страхотен, един Дисбаланс, прекрасен израз. Да. когнитивен дисонанс в теб. Това така. А ти как си измъкнала? Да нещо? страдаш. Ходих и аз да милият куршуми, между другото. Това не знам колко помогна. Измъкнах се като просто осъзнах какво се случва. Какво и казах, до тук повече аз. Преустановявам контакт, връзка, с филм, mm -hmm. а е много трудно. Защото да. влезеш ли във филма на една гледачка, ти започваш несъзнателно да го търсиш. Да. А мислите стават неща. Не, не, точно, съгласен с това. И тя, ако ти каже след два месеца ще се случи нещо ти не е толкова хубаво, нещо. примерно, толкова да. общо, и ти примерно можеш да започнеш да си казваш ето сега. След един месец ще ми се случи точно. нещо. След три да. седмици ще ми се случи. И почваш да бориш да трапериш да. О! Много така, е опасно. За мен това е нещо страхотно. Аз отващено. имам пък гледачка, моя приятелка, семейна тя, на на мама, която до момент всичко, което е казва, стана. Това е друго. И аз, между другото, съм ходил на а, Таро. Таро Карти, точно така. На Таро да. Тарти. Да. Таро Карти. Таро Карти. Таро Тарти. Тарти и Таро Карти е едно и също. Да. да. Та, ходих на една а, а, такава гледачка, но... Много готина. С ясна, да. младо момиче и наистина много от, от нещата, които тя каза, излязоха така. Ето ти, добрия случай. Да. И да. вече ти нямаш страх. Примерно тя ме каза, Джоана, след примерно са, не няколко месеца ще ти служат хубави неща. В момент, в който ме го каза, това хубаво да си го прибирам, но аз не го мисля. Еме, ми, това е важно. Обаче, ако позже да го мисля, то няма да се случи, защото си го разваля. Оставам пътя ми да върви да се случи. И като се случи, си казах, а, тя вероятно, че ми каза. Това е психологията на ума. Другото е, другата тактика, която си замислих, да кажем, в един следващ път, в който отида при една такава тарокъртогледачка, защото гледачка да. не искам, но да. таро картогледачка да. може, <laughs> да. Да, да си запиша това, което тя ми каже. Да, и това става. И да проверя да кажем след година или две, какво от това, се, и това се е случило. И това става също. Да. да. Но аз, примерно, както ти кажеш, аз се научих да се контролирам, не искам да си развалям а, хубавото, което ми предстои. Дори лошо да ще се справя, примерно. Хубавото искам да се наслада на момента. Както ти си го мислил, леле, утре, други ден, петък ли поеден, нека да се случи, когато се случи, оп, лампичката светва, тя верно, че ми каза, че ще се случи. М, стана. Благодаря ти, иначе е истина. Това е. Но и много е важно как ти какво даваш на себе си? Като енергия, като мисли, дали си постоянно негативен, дали си постоянно позитивен, много е важно. И особено в трудните моменти, как си? Както ти викаш, като те фане депресията, какво правиш? Обажаш ли се на някой? Музика ли слушаш? Животните ли си изкарваш, Прекарваш време с, а, а, с някой приятел в чужбинали? Кой е твоя път за? лошите моменти за депресията, аз ще кажа моя. Да, споменавайки наистина думата, депресия няма как да не се опра на стоицизма. За мен. Да. Това е философското течение, което аз съм правил и видел на тази тема ме е спасило буквално в да. някакви моменти. И там има един ключов въпрос, който можеш да си задаваш във всеки един такъв труден момент. И то е в мой контрол ли. Точно така. Точно така. Ако не е в твой контрол, Приемаш. това точно е. Така, Ако точно. можеш да направиш нещо, Промяну, правиш го. Точно така. И аз, това, аз съм по същия начин. И време, да сега това не мога да го контролирам. Какво мога да направя? Кой може да го контролира? С кой, С кой да се свържа, че да оправи този проблем, пример? Ако от мой контрол, Джоан, стигни се. Стига вече. Няма време. 2.24 е, примерно. Айде, стегни се. Излизаме вънка. 3-4 часа навън с кучетата ми, говоря си, пея си, танцувам си. Или отивам на клуб, възстановявам се. След това чета, примерно, нещо позитивно. Гледам а, позитивни неща. Обръщам на позитивизъм. Обажам се на позитивни хора. И така, основно си говоря. Топ, позитивно. Теб, негативният човек има няма и, да не... оцелее. Има и негативни. Има Той и... се изпришва най-вероятно само като те види. Ти толкова има заливаш нег... с хубаво, че... Не винаги всичко е позитивно и негативно, но гледаме да го обръщаме веднага. Ти знаеш ли африкански? Нигерийски? А, по-скоро знам а, някои неща и мога да различа кой е нигериец, но забравя се един езикът не го практикуваш. Знам някакви неща. Е, сродните на... Сродните на английски. Баща ми на български. Сериозно? Да, баща ми го знае перфектно. Нищо, че е нигерец. Да. И да. най-добре, защото да си псуваме, което си искаме. Ама аз не псувам. Да ги псуваме. Възпитано. Точно ще да я ти кажа да ми кажеш нещо на нигерийски, но явно ще. Примерно си ще кажа. А, кеду. Кеду, а значи, Искам реч. Чакай, е реплика, тук кеду, е. значи, как си и ти трябва да ми отговориш от много съм добре. Одем мя. Ако не съм добре, а как си? Ако не си добре, сега да отговаряш. ми кажи как е на нигрийски Има много абсурден събеседник на подкаста. Ето това. Това не е това. Опече, че... Това е на... Къде беше ти? В Занзания. Това е на... Те си имат определен език. Ето така говорят. Така Не мога да направя. <сък> в африканските страни на различни места имат различни звукови, така изкази. Звукоизличения, да се държа на промяна. че не ги знам и не съм образован в тази среда. Там, ужас. Добре, а, какви интересни обичаи има в Нигерия? Oh. Има ли го това да кажем, дето си продължват oh. ушите и то тук, тук, тук за да Това е да в Южна Африка. Африка. Да, а в Нигерия специално мога ти кажа ето за сватбите. Имаш три <сък> дни празнуване. 3. Е, то това е българска традиция. Да, обаче къде. там е различно. Имаш а, бяла сватба, традиционна сватба и накрая мисля, че е микс вече. Бялата сватба, като нашата бяла сватба, ама то е от Ама ядене и пиене или е по скоро Всичко. Всичко. Танци, ядене, пиене, пари. Много танци, много пари. Фръца по земята, то, то ядене, то това. Пият ли алкохол тия хора? Да, пият, да. Има такива, кои Бири. Пири, Бири, вина, а, уискита. Да... Ама това... не е много разпространено, както. Абе, у нас. Има, си, има си го алкохола. Зависи. зависи, зависи кой... Има го, има го това. Има го. А повече чучуно пушене ли? Има всичко вече. Има всичко вече. И марихуана много. Естествено, навсякъде. Там не е ли хашиш? Не, не съм сигурна. Не. Ами, ама, ама, всяка има наркотици, треви, това е всяка, Това е така, нещо, си, което така, като въздуха. Си бича на 21 век. Точно така. И, примерно, да мога ти кажа, че традиционните сватби са брутално яки. Брут... Традиционни дрехи, африкански, такива цветни, шарни. Всички са облечени. Ходат, танцуват, до пари се фърлят. Ма много по много красив начин, И като пренасят салфетки, така ги фърлят. По много як начин. Дават се. Най-ста. при тях е много важно в Африка. Uh, майката. Това е на пиедестал. Бабата, майката, uh, лелата, жената. Е много важно. Точно така. Независимо, че мъжа е водещия. Нали? Mm -hmm. Но е важно. Тоест, ти трябва да се поклониш на баба, на мама, първо, после. Те са най-важната част. Mm -hmm. Ако mm -hmm. ти, ти, не уважиш някой от повъзрастните и си по-малък, и е така им се изпулиш само или и му бърнеш гръб. Или първо каже здрасти с лявата ръка. Не Стига, с, бе? Не с дясната. Само с дясната. Да, маля е баща като му казва, това аз е, подавам, нещо чешеш и. Е, така му удари под ръка, да викам, защо? Викам, не може. Това е неуважение. Викам, как така, бе, тате? Неуважение. Ето това е доказателство, че традициите не винаги са за хубаво. Да. това е нелепо в момента. Това, не, не, да това е много... Викам, аз съм абсурдно. от Европа, аз мога да го позволя, ако искам и с но примерно от традициите, това много ги уважават тези неща, но най-обаче уважават, когато някой си отиде. Погребената са по, а, повече че от погребената, отколкото сватбите или раждане на дете. Е, това е велико. Това, което казваш в момента, е кажа, велико, защо? защото използваш думата празнуване. Да, а не спращане, изпращане. Не, помет, не не... Значи, в деня на човека, който си отива, три дни пак се празнува деня, слагат ковчега, обикалят, сбогуват се, плачат максимум половин час. От там нататък погребват го човека и се празнува три дни. Ядене, пиене, пак пари, пак всичко. И аз седа и гледам, нали, баба ми бог да... Двете ми баби починаха, бог да ги прости. И викам, баща ми, вика, Джоана, за нас човека не отива, не, не си отива той отива при, при Господ. Той се възражда. Ние го изпращаме с любов. И аз върваме от как се замисля. Векам, да, плачеме, липсваме, и ще ми липсва, обаче човека ще се възроди и ще стане някъде около нас, ще се появи отново. Добре, така, как се как... различават тогава сватбите от погребения? Чакай, различават Защото в момента така ми ги Различават се, различават. дни яден и пини в двата случая. Различават се. Значи, когато се роди дете, когато имат сватби и когато има погребения, различават се. Дай да Значи пише си погребение, пише сватба, поне това го пише. пише го. Не хубаво се смееме с човекът си. Оттен. Яко, яко. Но по принцип има неща, които аз седя така, гледам. И ако не ми се каже, няма да разбера идеята, нали, каква е, как така ще прознавам аз, че баба ми си отишла. Брат ми беше на погребението, баба ми беше, а, брат ми беше на последното погребение на втората ми баба, от две баби имам. А, но историята моята е много интересна в семейството ми. Аз това имам две баби. И втората ми баба почина 2018. И брат ми беше, не можахме, аз и майка ми отидаме. И пак казвам, три дни той толкова беше изморен. Всички идват да го поздравят, защото брат ми е първия син в семейството. Той е първия син. Баща ми е първия син. Той е второ дете. Баща ми, но брат ми е първият син. А това носи богатство. Това е то още така това носи тежки отговорности, това носи а, короната на царя. Така да го кажем, разбираш. Той Корона... трябва да продължи рода със сигурност. Така, така. Моето семейство е, значи дядо ми Бог да го прости, не го познавам от страна на баща ми. И той се запозна с баба ми. И моята баба, за коя... от която им, нали, баща ми, а, и вучи, а, това чичо ми и лелите ми излизат, тя има сестра. И те двете са си цял живот заедно. Дядо ми като запозна с първата ми баба, тя казва, втора сестра ми не иска да ходи никъде. Иска да е с нас цял живот. Цял живот втората ми баба остава с тях. Тоест, дядо ми се жени за двете баби, двете ми баби, обаче има нали, деца от само едната. И другата цял живот е с тях. И, и е си сега? седи сама. Не знам. А той дядо ти. Само седната. едната. Ага. Да. Са от едната. Баща ми... не да го знаеш. Няма, да, не знам! <сът> знам, това, което баща тя е казвам, знае е, през цялото време да, е чаз, не, е, при тя седи, никога не, не е имала друг мъж, по-скоро се радва на тяхното щастие. Мисля, че разликата им е била години две. Тоест, по-голямата, е дала а, щастието си, за да вижда по-малката. Uh, как ще е щастлива с дядо ми. Разбираш, баба. И, mm -hmm. но, и това баща ми, като ми го разказва, защото аз реком, защо имам две баби? Защо имам две баби? Аз имам нормално да имам една баба, един дядо. Той вика, защото ма, мак, Макента се казва по-голямата ми баба. Нали, тя почина първа. mm -hmm. да? Макоко, а извинявам се, обърках се. Макоко е по-голямата ми баба, Макента е по-малката ми баба, която е на баща ми, майка му. И казва, защото Макоко каза, че не иска да се разделя от сестра ти, само двечките си цял живот, от сестра и, и си остана с нея. И буквално ти казвам, баща ми, първо къщата на баба ми е тук, и втората на втората ми баба е тук, и те цял живот са си заедно. И она не си ли търси не, мъж, според мен? Нищо, нищо, цял живот. Това Тоест, е някаква от, нездрава обсесия. От когато от когато се запознавала, нали, от когато дядо ми е навлезло в живота ми, е от тогава. И аз викам, добре тате, викам. викам тя аз, си знае. Вика, това е саможертва, която е решила да направи. В името на семейството. Аз не виждам каква е нали, саможертва, но разбирам, че не иска да се разделя от сестра и един вид. А, с едно дядо ми да не, го, да не я вземе. А тя продуктивна ли е, докато стои в крайна сметка? Няма представа, това е било при много години, не съм питал. Той е като пълен бонус. <laughs> да, и, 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 ця... и, и, и след това излизат дия, а, това... А, баща ми, лелите ми, чичоците ми и цялата грижа. Първата баба помага като втора майка. Разбираш, тя за това всички я наричаме наша втора майка. На мен е един вид втора баба. Тя е допринесла страшно много на семейството ни с, по с помощта на да възпита абсолютно всички деца. случая чичо ми, лелите ми, баща ми. Тя ги е научила на основните работи. Плюс, нали, и баба ми, и първата баба. Обаче баща ми като почива, а баща ми, извинявам се, а, дядо, бащата на, да. на баща ми, дядо да, ми като почива, да. кой поема целите грижи? Двете ми баби. Разбираш ли? Е. Да. Тоест двете баби стават майка и баща. В случая Макоко и Макента. Това е историята. А Макоко и Макента, те Те са, сестри. Да, да, това е ясно. Да. Как... Работили ли са нещо? Е, работили са. Ти... А, а ли само баба грижи ми, за семейството? А, значи баба ми а, Баба ми тази, която е на, на баща ми, майка му, тя е в общността на да кажем, нещо като кметица на, на място, където са живели. И това е било основната работа, да събира жените, да ги мотивира, да Обществени им помага. Обществените поръчки. Да Пример, прем, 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 нещо такова. Няма как да не са работили. Вече какво са работили на такива неща, не знам. Бил, аз, аз не съм бил още създадена, даже баща ми да. още не е. Да, Но да. преди баща ми да почине, преди... А, баща ми, на баща ми на баща ми дядо му. Да. Да, да. Пра дядо ти. Пра... Не, дядо ми е. Той ми е дядо. Е, казваш на баща ми дядо му. А на баща ми бащата. На баща ми бащата. Моя грешка, почти. Добре. На баща ми, баща му, дядо Антон. Преди да почине. Антон. Антон се казва. Това е африканско име. А, Антони. Антони. Аз го превеждам. Антони. Грампа Антони. Така, преди да почине. Той го праща в България. Как? сега ти кажа, дава му едно кълбо, конус, те се с държавите, и му казва, избери си страна в Европа, която да не е богата и да не е бедна, да е някъде по средата. Баща ми е бил малък, колко, не знам колко, малък за мен, е, е по 20 си малък, той е бил на, не знам, 19 някъде, примерно. Праща го, и той избира, мисля, че избираш тогава Англия, там някъде върви, варира Франция, Англия, там някъде. И той каза, не, там Англия има възможност. Там ще отидеш друг път. Кво е това? Кое е това държава? България. Харесва ми. Ети 200 долара. Чао. <ръща> <ръща> И така го праща в... България. Че, това, и баща това ми. Да, звучат като някакви анекдоти. Да, звучат, това е истина. Това е историята на можата. Аз станах да го разказвам, защото това е. Аргументация има. Защото е нигерец. Да слушай, дете, ще ти кажа защо. Защо? Защото иска да а, децата му се развиват и не иска да седат в а, тази страна. Очевидно, да, а избира, избира първия син. Първия син е баща ми. Очевидно, 100% си има някакви разговори, които. Това не съм съществувал тогава. Как избира България? Това ти казвам. Искам някъде в Европа да отидеш да работиш и да учиш. Не в Африка, не някъде друга. В Европа избирай. Баща ми се и казва. Но казва не за Англия. Защото Англия тогава имало пари, явно не знам. Искам някъде, където няма пари, за да се научиш. Ето това е изказването. Това всичко баща ми ми го разказва. Разбираш, аз няма откъде да го знам. Не, не познавам дядо. Велика история. И праща съм... го, вика, прати ме дядо. Ти вика с 200 долара. Вика, Джоана, питаме как се оправих. Отиях в студентски град, почнах, намерих други нигерийци, африканци, а баща ми е бивш футболист, бил в националния отбор на Нигерия. Иха, сериозно. Да, преди много години, да. И. Та имаше един матч България-Нигерия. Преди, преди това баща ми се отказа. А е, преди така, това се отказа. Малко преди това се отказал, да. И... и точно тогава и той вика, аз футболист вика какво вика? Дойдох в студентски град, викам, но не се вика. Там играме футбол, всички тъмни, викат чернокожи, викат, станахме си приятели, си помагаме. Почна да уча, той е завършил економика на промишлеността, бизнес, баща ми. И вика, така срещнах майката, ти, защото майка ми беше и тя студентски град, и тя хамбалиска. И вика, срещнах майка ти и това е. И като ми разказа тази история, си вика, аз не знам дали бих пратил детето ми така 200 долара, отива и оправи се. На рандум, и то там без, телефон, без телефони, без такова. Ужас. Представи си, дядо ми, значи, а, uh, какъв майнсет е имал, че е бил сигурен, че баща ми се оправи. Представи Според си. мен никак не е бил сигурен. Не, виж, ви, че се <сък> оправил. И кой е излезе от двана? <сък> и тази история, като разказва, всеки ме гледа странно, а тя лъжи, тя. Абе, вие добре ли сте? Това е историята на семейството ми, това е историята на живота ми. И с баба ми, че две баби имам живот и с дядо ми как е пуснал баща ми. това Човек, е нереално. Но право, какви да Нереално е, честно. Част... Това не е не, нереално. Аз сама не мога да повярвам. Наистина. Нереално е. И аз се аз гордея, нив, че а, това закаляване, това ми дава много, много, много сила, ми дава. Къде се сета за поколението ми, как, нали, а, дървото на живота, да кажем. Откъде тръгва и така. Никой, обаче, други роднини, освен дядо ми на нататък, не познавам. Аз и не знам. Аз не знам. А баща ти не е имал право да откаже тази. Така, не, е, покана. ама чакай малко, кой си, той е детенце, кой си ти? Това ти казва. Е, може да кажа, това, това ти, пък не ми се ходи. В, в Африка да кажеш не. А, е това. Питам. Взима, се, тъпи, взима това. се, един къмшик, отивай там на стената и почва да те бият. Аз за това казвам. Тук никой не уважава родителите си. Роднини, баби, никой. Там, ако бабата извика, някоя рандам баба на улицата ти каже добър ден и ти кажеш и нещо и отговориш, ще те заколят. Му да те убият е сега при тях да не уважаваш възрастните. Няма такова нещо. И ти си малък да отговаряш на баща ти. Как ще ми отговаряш? Какво ти кажа, това ще правиш? И всички деца, както ти казах, имаме 12 деца, према или повече. Малкото работи, помага, а голямото е, почва се. Готвене, чистене, пране, управане на легла от първото дете до последното. В това отношение те са перфектни. Mm -hmm. Перфектни. От малки ги възпитават, аз ти казвам, като, като войници. Имаш брат-сестра, погрежи се по за тях, ти си последен, ако си най-голям. Задължително. Къде остава училището? Образванието... Има училище. Има, има, има. Обаче образованието не ти казвам, не, не мога да кажа, че е на високо ниво. То със сигурност, да. като килини училища. Не, училищата са... пишат? Не, обаче са отворени. Няма чак, няма врати и така нататък, защото поръча е много То няма смисъл, да. И отворено е едно като нали, двори, маси, чинове, всичко. А, не е на много, много, високо, не е на много а, високо ниво. Какви предмети учат? Предполагам, в момента може да е по-високо ниво, но тогава, със сигурност, нали, математика се смята езика. Английски? Който са английски и нигерийски. Да. Е, и предполагам, и биологи и такива неща. Нали вършиш ме назад, където аз не мога да ти отговоря на тези въпроси. Ама това е супер любопитно. Да, и на мен, мен. на мен сега ще ми е любопитно, тогава не съм го мислила. Но има една сучка, която сега сещам. Баща ми е разказвал. Всичко от страна Нигерия, баща ми. Няма откъде ги знам тези неща. Мама от Европа. М -м. И баща ми е разказвал, Джоана, когато с ръката на някой. Винаги бъди благодарна и помни името му. Защо ми оказа това? И вика, а, никога не знаеш кой ще срещнеш в живота. Готино е това. Да, наистина. И това е историята на живота. Толкова много неща можем да no. научим от тези хора. No. Аз затова съм толкова no. широко скроена. No. И затова да. съм си наумил да викам наистина най-интересните и различни хора, да. до които имам досек. Ето в Тоже... момента даже. Искам да водя разговори, да дойде главния мюфтия тук. Да. Сега не знам дали ще дойде. Въпросът е, че това да. са толкова различни съдби, толкова И... различни прочита на живота. Точно така. И това са, как се казва, безплатни уроци. Ти също тебе седи човек, който е буквално книга, той като ти разказва, ти само попиваш, попиваш, попиваш и се обогатяваш. Джоана, аз се чувствам богат, бе. Да, в момента се чувствам богат. Пък ако се видим там в Екзе, ще... а, а, нали, измежду целия спирт, нали, всичките потни хора, и нали, светлини, кога ще тръгна аз да питам за много магии в Нигерия? Да. А това е велико. Но, оф, това е. Хем е интересно и велико, хем е много опасно. О да, да, да. Но, Абсолютно. наистина, много живот се пробръща с това нещо и. Аз, Но... понеже съм, както казах, с огромна слабост към а, африканския континент, да. и знам, че вече трябва да си поговорим малко и за Бокс. Българ... За Бокс да, и за Бога. Обаче, дай да, да. затворим темата Африка, Африка с нещо, което ти прецениш. Понеже минахме през водомагиите, през образованието, през порядките, традициите, погребенията, Всичко. децата. Кое пропуснахме да кажем за да, Нигерия? а Ало, за Нигерия, кое пропуснахме? Оле, няма да ни стигне времето. Не, не е ясно. Няма, няма да са... ни стигне време. Значи... Този подкаст четворка да. ще стане от всякъде. Четири часа, не? Чакай, чакай, ясно. Много неща пропуснахме. Много неща мога само да кажа, че семейството ми е много голямо. Имам роднини, които не ги познавам. Това мога да кажа. И съм горда. Това мога да кажа отново, че имам африканска кръв. Защото в момента, насякъде по света, Нигерия се налага. В спорта, най-вече. Така че аз съм горда да представлявам и нигерийското знаме. Дали на е състезания, дали някъде другаде. Изключително глупа въпрос. Да, но винаги съм си въпрос, понеже Кой ще избера? Са изключително тъмни. Така. Но, те са много тесно. Много тесно. Те да. от африканците са да. направо като черното пердето. Да. Отличителност. Няма проблем. Да. Нищо расистко не влагам да. в това. Как се различават тия хора? Как се различават? Да. От сред... ами... Един с други, смисъл за мен те са. Е, чакай, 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 чакай. Те са различни е по. Различни по. Различни по. Да. Различни по. А, външност, но еднакви по кожа. Има слаби, високи, всякакви. Но нещо, което не мога да разбереш на колко са години. Никога. Да. Ще да. ми как изглежда. Той изглежда на 35 години, ще то е на. Понеже при бялата раса има повече по... отличителни да. неща. Нали, при нас цветовете на косата са различни. Точно сърече. така. Учите са различни. Да. Тук ти казвам, го гледаш просто... И, гледаш го здрав, прав, строен ти и другия до него същи, други... другия... Е, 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 какво става? И какво става? Ума, виж, това е родословието. Родословието, mm -hmm. това е... Това ти казвам, прено ми, никой няма каже, че е на 50 години. Той прелечи точно майк, тази съм здрав, млад, кожа, всичко изпълнато. Ето това е каквото ядат. Натуралната храна, да. природата, всичко си се отразява. Тук, какво а, правим? Добитък, гледали си или само в момент? Лу... Ето направо се коля са пред теб в момента. Сърцето ме боли. Е ужасно, а, къ... Ама и е много урис, нали? О, много но урис се се. По-малка имах една, една любима козичка. Аз му обичам животни много. Нищо, че нали ям месо. Обичам много животни. Викам, тази коза никой да не я пипа. Никой. Ма накрая. Чакай, чакай те са мини козички, те не искат нашите големи. Много сладичко. Мачка, ще откош. И вечеряме, ние хапваме вкусно, ми аз сутринта кефа си си я търса. Викам, бабо, къде ми е козата? Не знам как я бях кръстил, не помня. Е, тикво, какво яде с нощи? <кълът> Това е отвратително, човек. И аз съм малка, и къде се разревах, и кът се разсърдих. Баща ми, вършвам се в България, вие тук ми обивате животните. Мале, Викам а те, ние не сме като при вас, българите си ги гледаме, ние ги ядем. Малекът му го каза това. Да, ама добре, поне ми кажи. Кучета, котки ядат. Не, това не е Китай и Япония, не е. Да, да, Не. Ползват ли си ги за домашни любимци? Те си, забилици? да. Да, котки не съм виждал. <laughs> Опа! Котки Защо не, не? не съм виждал. Не, не съм виждал котки, обаче, кучета има. Кучета да. има, да. Но основно, нали? Крави, кози, прасета, риба, всичко това, всичко това си го има. Mm -hmm. Абе, да трябва да се види тази държава, не мога ти опиша, но не, в момента няма да се види. но да видя, трябва да, да се види при много такива условия. Как към Тут... си охрана с кола, да те гледат, да има екскорт. Човек да се ходи си там. Струва. Струва. Опасно е. Ниси аз аз не, не съм. От 2018 та не сме ходили. Ого. Да, затова опасно е. Баща ми, даже баща ми тук преди две седмици нали, се обади на брат ми и каза, вие когато искате да идвате, трябва да знаете предупреждение, така и така, че опасно е. В момента е много опасно. Какъв е режима политическия е там? Оф, много Подкупване. Смис... Под, Даваш ли пари, всичко е... Ама крал ли има или парламент а, ли има? Не, има парламент, а, няма крал, обаче от гледна точка на това да, да ти свърши някоя работа, много лесно. Е, да, в смисъл. Парички. Те за това са Може и... да не, бедни да, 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 не са много пари. Ето, това искам веднага. Затова аз не обичам политиката, не обичам God, man, там да. е. да. Но се води. Демокрация ли се води? Да, и, и, и. Как гласуват dru... тия хора? С лимки или с. Man, не, щи, ще, ще, не знам. Често ти казвам. Ти къде ме? Нещо от мен е много интересно. Това не, so. не, съм, не съм питал, но гласовете пак като при нас 100% се купуват. Е, при нас не са 100%, по-малки процента. Даве се. Но... По-малък. <volumes> <Donald> да не задълбаваме в тази Такива детали не, съм, не съм се интересувал, че е сказано, но мога да поразпитам. Баща ми. Няма кой друг. Не съм се интересувал, но знайки, че се дават пари под масата, каквото и, да ми... Какъвто въпрос да ни зададеш свързан с политика, като знам, че искат нещо лошо, да, като си плащат за нещо лошо, какво значение има? Не е да се случи по най-добрия начин. И затова нещо знам ли, че се плаща и че се подкупва, Въобще не питам и не се интересувам и се дразна. Да, и така, Но да. се надявам да се помага поне на хората в нужда. Защото има много хора там в нужда. Много. Какви са стандартите за красота там, за жените? О, и ако си гледал, примерно, тези Victoria's Secret Fashion Week, тези а, конкурсите за красота, едни от най-красивите са нигерийките дълги крака, хубава кожа. Повечето даже, между другото, съм злял, че нямат коси, нали, по гола глава са. А, красоти. Да, да, да. Какви неща прави ни гериката, за, за, да се О, разкраси, значи, като аз се разкръси... и работи няма. В смисъл, не, не те са си... Козметични процедури няма. Поне от това, което знам от последно, не... ако има сега е лошо, защото като цяло тя е една, една африканка си има устни, тя си има има си дупе, има, има всичко, си да. гърди, има си всичко. Европейките и американките искат да бъдат като африканките. Да. Всеки okay. иска да има моите устни на всичко... Това е natural, sorry. <сък> Точно, ген. Така че не вярвам те да си правят в момента ботокси, мотокси и всякакви такива глупости, като го имат natural. Но, ако за тях в момента аз съм слаба и много пъти, много пъти много пъти се случва, тя Джоана е тя Джоана не, не, ни харесва така слабичка, защото те много въжат едрите жени. Трябва да си имаш... Защо? Защото това е плодородие. Точно така. За тях да си дебел е чук, прекрасно. Ако си слаб, аз съм слаб в момента, не съм слаб, аз си тежа на място. Недоядено. О, тя не е, Дай, гледай каква е. <съква> Така че ако си едър и някакви дрехи има за огромни хора, направо, oh. като перо, перде, долу, се увиваш на стъкощ, едрите ги уважават много. По-слабите ги гледат така, а най-слабите, най-най-най слабите жени с проститутките, в принцип. най интересно. Най-слабите... А то, то е... там проституцията О, от и това го има. Фу, глупости, това си е... Да, задължително, аз ти казвам, те лошите неща са насякъде. Mm -hmm. Но не съм ходил... На 2018-та има нещ... Много неща, много са се променили. Не съм разпитвала, не съм... Uh, колкото чуя баща ми, всички дали са добре, здрави ли сте, не съм разпитвал подробности от гледна точка на политиката, как се е променил, бизнесите как се са е променили, uh, държавата как се е променила. Постоянно има някакви промени. В нашата държава леко промени, пък да не говорим в, в Африка. Ти колко често го чуваш? Кое? Баща си. Ми често зависи, знам, примерно месеца два-три пъти. Той защо с... той е избрал да се върне там? Така решиха с майка ми. Те се разведоха при няколко години, решиха, че България не му харесва вече. И не може да прави бизнес, не може да работи с българи, не може да живее тук, не може да варира тука. И затова предпочитаха двамата да се разведат на. Какъв бизнес е правил той тук? Той имаше бизнес с лекарство от България, вкарваше лекарство към Африка. А, строителство и а, какво беше още забравих? Ма, вече приключи с този бизнес. Да. А... И кога е успял да се изучи е, за тези неща? много години. Ема чейто, това е. Аз не съм на 10 той 8, 60 аз, аз съм 18. Ме на 18. Баща ми е на 63. Но никога няма да кажеш, че на 62-63. Никога. Сега в февруари прави 63. Никога. Той е млад. Изглежда млад. С това ти казвам, че натуралното на, на, на при тях се, се вижда на набръл Блика. Да, да, така е, бе. Да. Ясно е. за което на е, 4 ще кажеш, леле, гледай какво гадже на 18. Абсурд. <сък> така че да си... да имаш в кръвта ти африканска кръв. Страшно. Е, то ти личи по целия натюрел. Това на нивата на енергия са скандални, които ти блъскаш към те, света. Примерно, са... а, а те повечето са така. Да, да те са че, така, да... да. Има и такива, които не са естествено. Но... Летаргични на всякъде при... има. Естествено, но примерно при тях музиката, танците, това е задължително е добре, най-успешните музиканти са африканци. Дали не е нужда си нигериец, нали? А той е задължително и при теб. Задължително да можеш да танцуваш, да можеш да, пееш, да, да се... Не може да... Няма африканци за мен, който да не танцува. Няма. Това е обида. И на инструменти свирет. И на инструменти, и, на, и, на, и на и да, да, рапират, да пеят. И... Ти можеш ли някой инструмент? Не. Няма такива. Аз съм по към спорта. Да не, да не да пея, че тук към микрофон ще го <laughs> И, и към танците, нали? <laughs> Да, танците са даже Да, танците си. А как припозна хип-хоп културата? Като аз свой? не му кажа, че танцувам някакъв определен стил, просто танцувам. Каквото усета. Почнала почна да почна, съм с Майкъл Джексън. Това е да ти е ясно. Do you remember how we fell in love? Да, yeah, там. Майкъл Джексън, <laughs> remember the time. Тупак. Така съм Ах, Голяма си фенка. Така, е, yes. е, Тупак, Биги, как Джеймс Браун, а после ме Уитни ме почваме Елвис Пресли, обичам. Бух, всичко. Свързано с музика. А кеф ли те на българския поп-фолк? Да. Само двама човека уважавам от тях. Това са Зиси Галена. Тоест техните песни. Да, тех, и тяхното творчество. Трет, 3... Туто -ту нещо, което е ужасно, са кючеците. Ма <съправда> има си no, казва. <съправда> Много обичам. има си казва, човек. Как тя, <съправда> Само ти кажа, като е на сватба, аз ти давам списъка с кючеците. Да, бе, верно. И си седа, и така така, Джоана, аз ли съм? Идвам! Кой ти любим е кючек? О, това е кючек! Да го пусна ли? Притесявам се, че тук ще трябва да се качава така What? Всички, които са били с мен на парти и на да знаят за какво говоря. Си, Също, че при... мога да си представя <същ> горе да На яките <то>, <същ> <предължав? същ> <същ> <същ> моменти са с Васко. Аз си, това ми е много близък, много си го обичам. Как си изгради приятелството е, с... О, ние спознаваме много години. Най-успешния ни Но... по-фокус. Първо, ти кажа, че от дискотеките се познаваме. Винаги съм тусувала неговите песни. След това тренираме едно и също място. Моят кондиционен треньор е и негов кондиционен а... треньор. И сме много, много, много близки и много се забавляваме. Аз съм неговата чоколед сестър. Той знае. И така. Просто той е велик. Той е царя на музиката. Моля те. Абсолютно. Моляте. пуснат отгоре. А, как а, се а казва. Галена също, с нея имаме общ проект заедно. ние участваме в един не, от нейните клипове. Аз и брат ми, Текеро. Така че. Ту беше преди години. Да, преди години, да, не е, скоро. Години, да, не е не. скоро. И много, много, много яко беше. И аз като просто тия на дискотека, така се случи, че те са там, честно казано, само им дам знаките. джуала! Айде, я и, искам Та... и ти аз. Не, не, няма ти показвам клипове, са. Няма ти показвам. Ми... Само и. Пусни, айде, дай. С... С... После глед... ще трябва да го шернеш, да глед глед го как, шернем глед. на зрителите. Защо? Защо... Така, не се усмивка. А, не, не, <laughs> Просто не мога да се смея нали, през цялото време като теб, защото очевидно ще изглеждам Тук... като човек с проблеми. Е, това, примерно. Васко. А, али, човек какви движения правиш? Правиш прекрасна реклама на този жанр. Защото музиката като цяло трябва да излъчва това, което излъчваш ти. Да излъчва щастие, щастие по... енергия и, и добро послание. Точно и ти така. не си се повлияла от някакви не, неща, не, не, не. които се пеят в самата музика не, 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 не. или в самия жанр. По-скоро аз а, специално при прем вас, при началото, нека да кажем, няма такава друга музика в в света, освен в България. Нали, знаеш, ние се различни. Испанския регетон, какво е? А, е, чак толкова не. Но мога да кажа, че уважавам всеки един артист, който влага и прави това, което обича. А ако нещо ме докосне и ме накара да поводявам, значи наистина ми харесва, значи наистина го усещам. Абсолютно няма значение дали е електронна музика, дали е чалга, дали е хип-хоп, дали е усета ли го, стана ли, Краката ми, раздвижат ли се тялото ми, душата ми, значи е моето. При теб говорим за една това. широко скроеност, която е без аналог. Няма, то, нямам лимит. Наистина, ти приемаш ням... абсолютно всичко и всички. Точно така. Покусувам, ако е свързано с музика и това нещо ме кара да бъда свободна. Ще... Тук съм много свободна и много щастлива. Нали, това е с него, но примерно ако ме видиш друго, по същия начин съм с друг стил музика, по същия начин музиката ми дава нещо, което не мога да го опиша. Ето примерно пристезание. стазани. Какво Мот, си пускаш моти, преди... Мотивираща музика. Мотивираща. Много хард. хард Хип-хоп пари ми. Много хард. Много така музика, която да, да ми даде сила. Да ги потрушиш. Точно така. Много. Но, много, много, много. Фьючер, примерно, DMX и така нататък. Yeah, uh, и тупак също. Only I can stop the rain, uh, no? Да. Или I'm on a new level. Uh, mm, uh, mm, I'm a new level. <laughs> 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 Музиката е най- най-голямото богатство. Как? Yeah. Си, ти, ти, не си ли щастлив, като слушаш музика? Дали, према, искаш да си починеш, дали такова различни стилове, типове, зависи да какво настроение си. Не, mm -hmm. mm -hmm. Няма спор, смисъл. Просто точно. тя трябва да се приема за това, което е. Което е точно така. А, не да. Как да ти кажа? Да, да се... някакви погрешни представи nee. за света през нея. Nee, това не, е не, все едно да гледаш филм с убийства и да почнеш да убиваш хората. Примерно. На, на улицата. Примерно. Аз примерно, обичам да гледам криминални филми. Примерно. А, полиции, наркотици, кражби. Защо гледам това? Защо аз няма да ходя, аз да ги правя тези неща. Гледам, изричам как така, защо го правят те това нещо, нали ли реалити формати, защо го правят, защо се стигна техния майнсет, толкова ли е бил отчаян, че да почнат да крадат, нямат ли друга възможност. От та гледна точка аз ги гледам тези неща. Нали, все пак наркотици и тези неща са насякали около нас и се замислям, човек толкова ли няма какво да прави, че стига до най-лошото. Винаги се замислям за това нещо. Ето му тук спомня, че я работа в затвор, не знам дали знаеш. Падам ли, човек? Падам ли, баре? Аз работа много неща ти. Имам поне 15 кликбейта от не, нашия. Ти не си ме питал, аз какво занимавам. Е аз съм първо те... място професионална боксьорка. На да. второ място съм каскадьорка. Да. Блорка, актриса. актриса, модел. По-малко имам актинг, много кратки. По-скоро дублиране. Имам и актинг. Сега ще, ми, сега ще излезе нов ми филм Рецоня. Него имам актинг, uh, но не много. Но пак си го слагам в портфолиото. Танцувам, работя в затвора represent, uh, Prison Representative, организирам турнири по бокс. Стига, бе, да, да, затвора, в затвора, ли? да. Нашия централен софийски и ако има някъде другите градове. Майко, това е мега интересно. Също това. така съм motivational speaker. Мотивирам хората, канат мене събития, да ги мотивирам, тъй като... Да и, ги подгряваш малко, Да ги подгрявам, защо трябва да се отказват от живота и защо не трябва да се отказват. Защо аз разказвам, че имам 12 операции, 23 гипса и продължавам да живея и да се бия и, и да съм луда и да съм щастлива? Защо го правя това нещо? Ето това ги мотивирам, като си разкажа историята, Боже че мили. съм а, дете на а, майка бяла, баща чернокож, mm -hmm. в свят пълен с еднакви хора, аз съм различни траши, се наложа в обществото. Всичко това го разказвам на хората. И така имам и мой бран, бран за дрехи, който го спрях в момента, тъй като искам малко да се наложа в спорта и да си направя нов. И ми свиваш. И с брат ми имаме зала, която тренираме деца, и в Екзе организираме партията. <сък> Стига ли? Ти? Човек върш ми е, седмите или топки, я не знам как да го нарека в момента просто. Аз за това почвам няко... да примигвам такова, което как е, гад... е възможно. Е Най-гадното. Някото каже, аз а, мога само едно нещо да правя на ден. Или нямам време? Как така нямаш време? Нямам време, любимо. Някой ми каже, нямам време. Нямам. Абе, ей, аз правя хиляди неща. В един ден се случва да ги направя понякога. Сега съм ги намалила заради спорт, защото имам стезани. Всичко това обаче, примерно, по телефона мога да го правя. Дали резервации, дали примерно екзе нещо, дали трябва да помагам, дали а, кастинги, работи, пуст... е така, та, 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 та. Mm -hmm. се три сака да си слагам в колата. Един за снимки, един за тренировка, един за нещо друго. Случвало се. Как ти да си припита накрая, края? човек? Не, няма как да не Просто... съм. Случва се, обаче, като знам, че съм си свършила всички работи в живота, аз това ти казах. Имам един тик, имам, имам си а, списък с нещата, които имам да правя и си ги тиквам всеки ден. Ма я съм така, в смисъл да. за всеки ден какво трябва да отметна? Точно така, какво, като го отметна и като съм, о, супер свърших това, супер свърших това, браво, Джона, браво, ляги да почиваш или ти да върши работа и така, и така, и така. Вчера, М -м -м. према, бях много изморена, ка... поканиха ме на рождение, толкова бях изморена, векам, бе, я оти е на рождение, де. я оти защото в Америка си сама. Веднага Та, се сетих. Да грабиш. Веднага се сетих да. в Америка пак. Ще видим как ще ми минат състезанията. Mm -hmm. Да ме попита за Да, и задай ми въпрос. Да. Да видиш убиец ново... в очите. Не е приятно. Много ми е интересно. Не е приятно. Какво? Да видиш убиец в очите. А, не е приятно. Не е приятно, не. Е. Не е приятно да зададеш въпрос на един убиец. Ти защо уби? Защо наряза майка си и сестра си в плик? И защо ги изхвърли? И той да няма какво да ти каже. Или защо някой с лека присъда, кражба, защо го направи това нещо? Ими, Джоана, нямаш какво да правя друго. Или... А, ти си психолог там? Не. Организирам турнири по бокс. Идеята на организацията е агресията. Не на агресията, не на наркотиците. Тоест, ти всичко това да го прилагаш, да го вкарваш, да го използвай момента. Да го култивираш. Да. В... Деня, в който ние правиме мачовете. Имаш, примерно, един месец по казваме, те тренират и така нататък. Тай, Имат зал, има има зала в затвора, всичко е дадено, ръкавици, всичко. Всеки си тренира по два часа на ден. Примерно, тренира сериозно, изхвърля енергия там, не е по Страх килиите и наляво, надясно. Не се занимава с глупости. И спортът е нещо, което е най-хубавата храна. Спортът ти дава а, една мотивация и ти дава. Точно uh, когато си изморен, ти дава сила, разбираш. Uh -huh. Идеята е, че ти ако в затвора слушаш, имаш uh, добър, um, нали, добри точки, натрупани точки, uh, характера ти, та -та -та, има определени неща, които трябва да изпълниш, имаш право да участваш на турнира и ти се намаля присъдата. Ако, Това е... ако спечелиш ако... или ако участваш. Ако, ако участваш. Ние ако правим два турнира в годината, прео ние правим между два и три турнира, в зависимост при възможностите, нали какви са. Ако се правят повече турнири, намалят и се присъдят и можеш да по-рано. Има подаръци, като това да виждаш 4 часа семейството ти, примерно. Иха. Те са доста стимулирани. всички участват си. Пример, по- всеки гледа участват и това е най-хубавото нещо, което може да се учи. Ти... Пример, мечта е това за Майк Тайсън ти едно време къде е лежал. Ти представиш това, ако трябваше да участва някой турнир по Бог, за да излезе по-рано от затвора. Не, да, си... Дават ли им книги? Винаги в съм, а, свор... чудило, да. да, дават. Но неща се дават. Нашия затвор специално се дават. Аз имам и специален официален документ, че мога да ходя в затворите в Америка. Просто е така, реших да. Да експериментирам с а, екипа ми и всички от главна дирекция Централна Софийски затвор. Помоли ги към. Направете ми документ да отида в Америка да бе как са затвори там. Но не ме допуснаха. Не Защо? ме допуснаха, защото а, техните закони са много по-строги от нашите. И за тях е много добре да вкарат затворите. Оттам печелят пари от държавата. Един затворник ти носи между 500 и 1000 долара uh -huh. на ден. И те и за как това... На ден. На ден. То издръжката му е... И на ден. Аз не мога повярвам. И за това, и за това те, като ги съдат, ги съдат за а, много години. От 5 до 150. Брати, Ти, знаеш за какви пари говориме. И на тях има е добре те да вкарват хора в затвора. А при нас према, не се взима толкова много пари. А, нали, други са законите, други са нещата. И, аз и са към... ни по-леки наказанията. Точно така. И аз казвам, може ли да попитах? на човека на рецепцията в а, Америка. Това още трета седмица, като отидах в се организирах да отида на първия затвор, който беше до квартала ми. И те казаха, виж, тук нямаш право да влизаш без рискво без еди И идеята е, ние вкарваме престъпниците, обаче ние, нали, държавата взима пари за това нещо. И ако им направим турнир по бокс, те да излизат по-рано, ние не нищо. Буквално ни го казах в mm очите. -hmm. Тоест, те си чакат или те да си умрат, или до закон. А до живот. Ужас. И аз това като казах на тук ще викам, мале, мале. А ние при нас ни е цел да има празни затвори и по-добри хора. И наистина, наистина, аз съм благодарна. Толкова турнири а, се направиха и толкова много престъпници излезаха добри хора. Както искаш го приемеш. Престъпника излез добър човек. И се поправи и почна да тренира. Благодаря на спорта. На един човек да си помогна. Ти си богат. На един, mm -hmm. на един, на един да си помогна. Това е толкова силна, силна тема, нали? Да. Силно отваряне на тема в момента правиш. Да, е и. Момента за, за престъплението, за наказанието. Да, за това, аз. Кой е добър, кой не е. Аз а, не. Имам сърце, не мразя лошото. Това е нещо, което не мога да поправя. Но правя малко добро. Средно добро, така, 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 и става голямо добро. Когато правиш добро, добро ще получиш. Поред мен ти доста добро получаваш. И пръскаш добро. Надявам се. И поне така да, изглежда. Да, да помогнеш на престъпник не звучи окей. Okay. Разбереш? Аз не му помагам, а, нали, как се вика а, по този начин. Аз му помагам с спорта. Да си отвори очите или някой, ако е влезал за по-бой или за нещо друго, концентрирай си агресията в ринга. Имаш възможност три пъти в годината да участваш на турнир. А Имаш да... има ли там? Има, има, има момчета, които са по-опитни и те помагат. Нали. Понякога влизам и аз в затвор да ги тренирам, да ги, да ги загрея и така нататък, да ни дам някой съвет. Нали, защото аз съм постоянно в, в спорта и аз имам право Каквото искам да правя долу в залата с тях, мога да им кажа така и така, така и така. Те но... те гледат като Господ, си Да, примерно. Да. А, не, Господ не е точно. <същи> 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 По-скоро като пръче месо. <същи> да, примерно. <същи> Например, но... <същи> но, <същи> но, <същи> но, мога да ти покажа клипове, сега не съм подготвен, ще ги пратя да видиш как а, се радват. И затвори, как се радват, че е спечелил и получават медали, купи, храна, всичко си е както си е. Въпросът е, че от тук нататъка, т.е. каква идея е, за живота. Mm -hmm. Мен ми е цел да ти променя мисленето. Не, е че този... може и по този начин така, то това е че може и с спорт ти да се спасиш от лошото, което си направил и към някой, който си направил, каквото я си направил, но тези, които имат а, много тежки присъди, нямат право. Те какво правят? Тези, Те... които са най-тежките убийства, най-тежките най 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 случаи, нямат право на въобще да, да бъдат допуснати до турнира. Говорим с те, които са прямо по-леки. Да, uh... по-леки по-умерени, по. А добре, онези uh... в. Изолатор? Ви Из, ми не точно изолатор, по-скоро те си лежат до живот. Тези, които са до животни присъди, да. До животните присъди нямат право нали, на безправна обмяна, нямат право въобще то каква е идеята на, на турнира, тези, които да, излез, да излезат по-рано, разбираш ли? Нали, да не са агресивни. Но другите, но другите, които са с тежки присъди, са на определен етаж... Не, даже не, се, не, не бъдат допуснати да слизат, да таковат и така. Ти можеш Различни правила. Да Ти какъв е този живот, да знаеш, че аз в края съм... на живота си ще стоиш там. Си... Ти не... говорил ли си такъв човек? А, не, не съм била допусната от такъв човек, но сами разказвали. А, влизайки в затвора за първи път, аз бях малко е така. Нямам страх от нищо. Но идвайки те, да ме поздравят здравей, здравей, здраве, здравей. И аз много винаги разпитвам ти какво си направил? що си вътре, що си вътре, що си вътре. Той е като с здраве и така. Да, един каза аз наркотици, аз това. Аз онова, Абе, Колко години си тук е вече 10 още колко имам още две, знаеш кое ми е най-гадното, не съм си виждал семейството. И сега благодарение на турнира, като чуя само това и аз ми, ми става хубаво, нали, благодарение на турнира, ето. Последните две години мога да излеза по рано детето ми, не мога да си го вие татата. Тоест те се замислят, че какво губят. Mm -hmm. Какво губиш ти, че Ама си Ама не вър... всички. Не Ще всички. има и психопати. Не всички. О, не всички. Не, не, не. Не, не всички, абсолютно. А, има си разграни... разграничени. Има, има такива, които са допуснати, които не. Пак ти казвам. Зависи а, по какви точки ти се справиш, дали работиш, защото всички работят в затвора всички, кой чисти, кой а, готви, нали, кой бърши. Обществено кой... полезен да, труд. Примерно. Да, примерно. И който спазва правилата, който слуша има право да участва. Тези с най-тежките не могат да бъдат допуснати въобще до турнира. Това няма как да стане. Те са си до живот. А ти идеята... ли си ги въобще, как изглежда тези? Да, ми, те са на, да кажем, не са ще изложа на кой етаж, точно 8 или 11 бяха група. Те са по групи. Горе никой не се качва. И никой не комуникира с тях. много рядко. Имат един час на ден свободен, пускат ги в двора, един час нещо такова и това беше. Не и съм... си ходят с белезници през Не, май време. са пуснати. Май са пуснати. Но, но, това, че да се стигне до там, значи психически проблеми. Значи психически проблемите не са били малко. Ти да нараниш чуш човек или нещо друго. Това... Ама не, защото за убийства им дават по-малко по принцип в България, за съжаление. Има и такива е до живот. Това, най това, това да убиеш някой, нали това, те са оказали да казваме против. Често ги изкарват луди и по така. В принцип. Да, те който се намери, който си намери, намери проука, излиза от. Да. да. Но тези за доживотните след няколко години може да пробва да излезат по-рано, вече това. Подробностите не ги знам. Всеки случай е различен. Да, Идеята да. е, че тези с по-леките присъди с наказанията, нали, дали дали наркотици, дали кражби, дали нещо друго, тези хора имат право най-вече да участват и те си тръгват по-бързо. И да видиш един променен човек, това е, това е страхотно. Ето, пръвам, мой, мой, мой ти разкажа, случай, мой приятел, че от Варна, няма му споменавам името, а, даваха по телевизията, пребрах се от Южна Африка аз и разказвах, бях покаяна в една телевизия, сутрешния блок, бях, а, точно се прибрал и разказвах колко яко било, така и така и така, разказвах как едно от децата в Южна Африка никой не беше виждал шоколад. И имаше рожден ден ни му подарихме а, шоколадова торта. И аз се разревах и то танцувахме, то пяхме и ужас. И разказвах сутрешния блок и много яко ми беше. Получавам съобщение в социалните мрежи. Здравей, гледахте по телевизията. И аз казвам, да, здравей, благодаря. Вика, знам, че си организаторката в затвора. Така аз съм в затвора в момента, предполагам пише ми от някъде, не знам откъде и какво, защо. Ама не съм в Софийския, а в друг затвор съм. Много, много ти се кефа, голям фен съм. Та, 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 та. Така, трябва да прибирам телефона, пак ще пише. Аз съм супер ам, вежлива и уважителна, но не, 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 казвам не ми пиши повече. Защото разбираш, защото все пак той, той ми каза, че аз съм му дала някаква надежда за живота и аз да абе, я не ми пиши. А откъде е намерил телефон и какво е направил?

последният турнир по бокс при за мен за Америка, организираме го. Ние никога не сме се виждали. Обаче той ми прати снимка, вика е така изглеждам, ако един ден ме видиш. Така изглеждам. Викам, добре, как се казваш? Здравко, се казва. Така. <рътълзвър> един приятел няма му казва. Не, ме. <рътълзвър> това му има много здравковци. Две минути по-късно. Много здравковци <рът> има. Много здравковци <рътълзвър> има. Здравко се казва. Така. Турнира по бокс последния, аз гледам списъците и Тътътътътътът и гледам здравко. Тътътътът, знам му фамилията и към добре. Подминавам въобще. Не се. Не се. се. Обръщам си и той ми вика. Джоана и аз. А! Ти си тука? Да, участвам. Мале, но си изкефи човек. Прямо една година той ми пише само как си, какво си, добре ли си. Виждам го. Турнира играе, а загубва. Срещу който игра няма значение. И след един месец излезе. Кво направи първо? Искаш ли ти кажа? Кажи. И той ми е в момента много добър приятел. Кво направи? Джоан, искам да те видя и ти благодаря лично за всичко, което направи за мен. В момента ми е много добър приятел, много го обичам и го уважавам. Ще кажа, защото е стабилен машкар. Всяко на съобщение в Америка, всеки през ден, през два, през три ми пише как си добре ли си. Нали знаеш? Мога да разчиташ на мене. В момента момчето е в чужбина и работи и си оправя живота. Джоана, каквото където и да съм, ти мога да разчиташ на мене. В който е град да си, където и аз, само ми кажи, винаги, какво, ако имаш нужда от пари, ако имаш нужда от. Аз съм ти приятел за цял живот, само заради това, което ти направи за мене в затвора. Вика това, че аз нараних един човек за да защита гаджето ми, виновен съм, не трябваше така постъпа. научих си урок, но ти си непозната жена, навлизаш в живота ми и ми помагаш, когато. 4 години аз лежа в затвор за щупа на челюст. Никой не ми се обади, не ми помогна. А ти си до мене. Джоана, никой няма да остава. Ей, човек. Пише ми, здравко. здраво, ние си се чувам. Той ми е много близък. Много ми е близък. Пише ми и си се чуваме и и, и, и в момента работи в чужбина. В чужбина работи. И вика, аз съм тук, сега ще си стъпа на крака. Винаги мога ми дойш на гости. Сега ми идва и гаджето, сега си фана и гадже и си оправи живота. Нали, знаеш, винаги мога ми дойш на гости. Само, аз, аз, аз не мога да кажа, здравко, моля те, направи това и това. Всяко едно изречение, което приключиме на нашия чат, то е не забравяй, аз съм до тебе. Не забравяй да му отръчичнам. Да нали, не забравяш? И какво стана? Аз замиях за, за Америка. Прия замия си празнувах рожден ден. Той беше поканен, обаче той тогава замия за чужби. А, беше в друг град, не можа да дойде. Прати ми подарък. Вика, моля те, да пращам ти подарък. Много ми е важно да го вземеш. Е, добре, ако искаш, вярвай. Ако не, не, иска... А, не, не А, не, не, ако искаш, вярвай, че има хора. Ако искаш, вярвай, че има хора. С това ти казвам, не всеки, който е затвора, е лош човек. И има хора, които са извън затвора и са по-лоши от те, които са в затвора. Разбираш ли? Не всеки, който е в затвора. А ако ти промениш един човек, който е сгрешил и е лош в някакъв момент от живота си, защото са му затворили вратата пред лицето и му дадеш надежда, дали с спорт, дали с добро, дали с думи, дали с нещо друго. Просто му се усмихнеш и му подадеш ръка. Аз съм богата. Не е нужда да съм богата на пари. Аз съм богат, защото спечелих един приятел за цял живот. Момчето дойде на крака да ми благодари, на крака дойде. И мога да кажа, че ми е приятел. На крака. Човек, който е затворник. На крака. Разбираш? Разбираш? Мен ме стягат обувките в момента. Просто Аз не искам да се разплача, да плача, защото а, пак казвам, извън затвора има много по-лоши хора на свобода, които правят много по-лоши неща, а има хора, които са в затвора неправомерно. случило се, окей, наранил е някой, лежи си и така нататък. Но ти да, ти да си ми приятел и да си до мене, защото имаш хора, които никой не се сети за Джоана тук, прожена една година аз се прибирах три пъти. Никой не се сети за Джоана. Разбираш? Сещат се само като съм тук в Българна крака. Не може някакво непознато момче, къде го е познавам от три години, две. И Примерно, си го докоснала просто. И си му показала аз много пътя хора, нагоре. Аз много хора докосвам. Не е това. Не е това. То е вътрешния пламък, който Не е имаш. това. Просто има си и хора, и хора. Или, когато да, искаме услуги телефона е тука, Обаче, когато не искам аз нищо, примерно и, и искам само да си до мен, когато ми е трудно, искам подкрепа, занят искам любов, искам сила, ти не се сещаш да кажеш, Джоана, бе, в Америка имаш и какво да дадеш, бе, Джоана? Абе, парички трябва ли ти, бе? Визираш ли някого? Не. Казвам ти. Трябва ли ти нещо, бе, Джоана? Нещо, като останеш, само се замисляш, кое се сеща за теб, разбираш? ли? Yeah. Okay. Аз никога не съм била сама. Това ми е за първи път. В трудните моменти разбираш кой е наистина. До Точно теб. така. За първи път оставам сама сега. Толкова време. Сама, сама. Без гаджето ми, без семейството ми, примерно така да го кажем, без приятелите ми да ги виждам всеки ден през ден, да ги чувам. И да тренираш като Пример, вол. тренирам като вол сама. Случва се, треньор каже, днес ще закъсне, аз отивам 2 часа по-рано, вече съм почнала 20 рунда по 4 минути. Изпотна съм и почвам основната тренировка. И той като ти, викам, да, аз съм куче, искам, искам да успея. Майко. И точно те, които са ми затваряли вратата и са ми казвали, ти няма да успееш, ти това, ти онова. Е, нямам търпение. Като успея, ще се сния и ще им прата снимка. Ето, вижте. Аз човек с по-голям вътрешен пламък не съм виждал. казвам, не, казвам ти, ти В момента съм толкова силна психически и физически. Ти трошиш бе, човек. Просто, че ня, нямам няма какво, наистина си казвам, че в момента няма какво да ме спре. Не, не, мисля, че има нещо какво да ме спре. Идвам за от Америка, държавата на неограничените възможности. Оцелях в момента без спонсорство, без финанси, без нищо. Треньора ми помага, защото живеех на спестявания, които чукво работа. Събрах пари, живе Ма те свършват. Долара е друго, лева е друго. Да <сък> не забравяме, че е две. Имаше ли награден фонд за този нокаут? За този матч нямах нищо, защото трябваше да се докажа на Америка, че аз мога да се бия. Сега вече ще имам. Имаше те... ще покани за матч? Много. No. И за пари. За... Да, в момента имам. Затова чакам те състезания в България да ми свършат. Трябва да се върна веднага. Разбираш, и в момента те чупат телефона на треньора ми. той сега ще дойде другата седмица. Да. Супер много се да. да, но харесаха не само представянето ми, поведението ми. Разбираш, защото има такива, които не са сериозни като хора и са лигави. аз идвам от друга планета, която е България. Такива като нас няма. Покоряли по Америка, първото нещо, което ще направя е взимам си всички приятели, които са ти чакат възможностите и ги докарвам при мене. Той е според мен комбинацията между българския ген и африкански, и... африкански, да. Човек. Да, със сигурност, нали, Африка присъства. Такива българки като теб няма. Добре, има, имано... но Има, са... но Такива единици, такива единици. Да. Аз ти оказвам като ерген, който нон-стоп търси, нон-стоп оглежда, да. нон-стоп съпоставя. Да. Пак тая как се държи, пак да. тази какво има, да. тази каква представа ти, да. има за света. Еми няма човек смисъл но, на, на едно много по-ниско вибрационно ниво сме. Нека да го гледаме така. Остави примерно, че спорта ми. Остави. Мотивацията на живота каква ти е? Няма да ти показвам аз как съм била преди. Защото ще ти стане лошо. Не и добре за всички, които гледат. Е какво ти имаше преди? Ти си била такава. Сигурен ли си? Еми това, което аз съм виждал. Не, има неща, които не си виждал. Има неща, които... Но... Айде покажи малко Виждал ли си от това? Това си ти. Това съм аз. Еми, покажи и на зрителите, понеже... Аз, както си спомнах, имам 12 операции, 23 гипс. Това е една много тежка катастрофа, която с брат ми преживяхме. И няма да разтявам ми, Стана останало живи и здрави. за тази... Но сме живи и лод... здрави. Mm -hmm. Нали? Седам mm -hmm. в боленст и казвам, Джоан, от тук нататък, ти ще живееш от живота, от гледна точка на това да съм, успешна, да давам всичко от себе си, да влагам, да дарявам, да помагам. Да... Кажи ми, моля те, това ли беше повратната точка? Това беше живот? моята повратна точка. Нали? ти ме пита нещо за... нещо за... за... какво ме пита? Не, не, за, е подобно не в раз... в този ход. Ма не, ти ме пита дали съм разочарован от нещо. Не, това не е, това не, не го контролирах аз. Ти в началото ме попитал от, от какво в живота ми а, нали, не съм, съм била най рочарована или нали, какво не съм изпълнила като цел, нещо такова ме попита. Но това е нещо, което а, е урок. Според мен. Тоест Господ ме накара да падна от високо заедно с брат ми. И да, а брат ти е бил и много по-зле, доколкото знам. Брат ми чупна пукната мантибула, челюст, ръката, операция, аз носа челото, три щупани пръста и мога да кажа гордо, че съм с девет пръста. Аз. Как с девет? Единия пръст го Тук от ръката ли? Не, е от на кръка. Махнаха ти го? Да, защото 2016-та ми оперират трите пръста и ми слагат пирони. Така, три години не се възстановяват. 2019-та, два от тях не се възстановяват. Айде пак. 2021-та, един не се възстановява. И доктора трябва Мика, го дай, да го ампутираме. Да, и 2.21 ампутираха ми пръста, така че аз имам 9 пръста и се гордея, че имам 9 пръста, защото иначе е така ми беше пръста. Е така, е то, така. То, то ти пречи най-вероятно. Пречи ми, да... не мога да тичам, не мога да хода, не мога да тренирам. Нищо. Това палеца ли? Да. А, не, безимения безименния долу. А, на, окей, това на левия е левия в средата. Да, и при те двата са най-важни и тези, е така. Да, да, в смисъл, да, този в средата. Този, този, над да, кръка левия, може ми без него но все пак си е пръс. Така, Усещаш ли че... по-малко баланс? Не, сега, напротив, към. усещам щастие в крака ми и си гордо си носа толкчетата. И ти като ме гледаш, моля, кажеш, че съм инвалид. Не, наполовина. В главата, <съща> да, <аба. съща> Така че тази катастрофа ми взе. Тази катастрофа ми взе едното пръще. Направи ми найк на главата. Моля найк да ми се обада, да ми стана спонсор. А найк е добър. Аз ме... И аз съм нашите след, защото съм жива. И после ми кажи, че някой, който има нещо елементарно му се е случило, да не живее от живот. Аз, аз живея на макс. Но не с простотия. А, пушене цигари, глупости и разни тъпоти а на Макс с, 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 с нещата, които обичам да работя и да правя. Така че много мога да говоря. Подкаста ще е 5 часа според мен. Човек, моля те, идвай <сък> да водиш канала, че ти си на толкова нива по-талантлива, по-добра че... от всички други човека. Някой като ми каже, ама ти как? Ето така. Искаш и нещо, го правиш. И това с интересите ти истории, то просто не спира. Да, разбираш. А, аз викам, а. Че тази е любопитна, не? Буксорка от Африка, супер. Бам, дед, просто за бам, затвор. Хората не знаят много неща за мене. Време-време време ги повтарям, но има толкова неща, които мога да научат хората от мене а от това, че съм оцеляла първо на расистска основа, първо. Второ, здрав... здравословно. Аз не съм спирал да си чупа пръсти, ръце, това ми е чупано. 23 гипс имам. Краката, ръцете, глезните по пет пъти. Какво не? Много неща, много неща. ние сме абонати в Пирогов, всички там са ми приятели, като ме вият. Заповядай. Само да си Те Те се усмихват. Да, всички. Значи, като напишат да, Доктор е толкова излезат. от доктор за всичко. <същит> всичко. И те са ми приятели, доктори. Здрасти. Вчера до... се чух с един доктор за малко, че ми трябва. Ти... Кой Как? Част ти... от семейството е <същит> <миш? същит> на Те са на редовна база. Те, да, ти казвам, на смяго говорим. Ама. Добре, бе, дори за расизъм говорим. Да. Как? Когато Кое? ти си въплъщение на, на, това така, беше преди сега, не. на добрината и на хубавата енергия. Ти като виеш някой, ти не знаеш колко е добър фумет, в момент, в който не си отвори устата и не почне да разкажеш за живота си. Само, защото си по-тъмничка. Тук в България. В България? Ай, ето вчера. О, не, не става нещо. Крем ми задава въпроса сега, като дойдох. А, Чак, само да отворя Давай. тази тема. Значи, а, това на расизма беше, като бяхме по-малки. Сега не е така. Сега имаме е много а, различни, много мулати, нали като мене, певци, атлети, танцори. Има, и, да, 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 по И се налагат, Примерно Реми, моят приятел танцора. Реми, как... той е Реми. Реми, точно така, С... Поли да. да, тя ми е приятелка, а, Прея, примерно, те са много хора, са баскетболистки, имам една приятелка, Естер, те са микс като нас, разбираш ли? О, Фредо Торес. Торес, така, Лека Атлетика, Дейзи са тя, примерно, тя ме е приятелка, това са м Всичките и те са нали, семейство. Така че в момента това различното се налага и хората го уважават в България, но преди беше зле. О, явиш! О, о, хо О, че е ти кажа, един верх ходи на сватбено пътешествие в Кения. И там е така са го сочили, нали? Като ходи по... Не в столицата ли, по някъде по в крайен квартал и крещили кеници? А, мазунго! Му кажа, защото било думата за чужденец. А, мазунго! А, мазунго. А, мазунго. А, мазунго! И го сочат така. А, е, в Нигерия така. А, white а, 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 не, оньоча. Оньоча, значи, бял. И, а ние сме също оньоча, нищо, че съм микс. И хуй ми, Оньоча, оньоча, оньоча. Ама е, е, е. верско ли е такова? Чакай, извинявай, извинявай. Оньоча е бял ти, а на мен ми викат оибо. Оибо значи микс. Да. Да, оибо и аз. Ме... А това значи, че баща чернокош, майка бяла. Оибо. Ама с хубаво ли? С, с хубаво, ля? да. О, значи, че си ти бял. Защото тук не е било с хубаво, като си да, Не, че те. в Африка е с хубаво. В Африка е ето така са. Ако дойдеш на гост. Ма да. тука не. Отивам, аз не ти казах, че една полочинка си обещах, че ще изям. От миналата година мисля. Буквално от миналото. Януари месец това ти е чита. Точно така, защото всяко да в България, да едно място само си имам получинки, хафвам си шоколадчи, бананче, орехчета. Преди да ми я даде моята приятка получинката, един идва пред мене. Е сега. С нощи. не, не вчера. Да, да, да. Пред мен. Аз от Америка. Никой не ме случи, никой не ме гледа, защото все пак съм младка различна. Там е пълно с всякакви хора. Големи до пета, малки до пета. от да, сганя. О! А майка вика. О! Моля, Господи, аз сега ще с... Аз седа и си чакам. Пашкане, си О! не! Заклевам се. И аз, защото видях, че не е окей. Okay. Дали пиян, дали на друсън. Пик! Е, не... е, ти си младка! Това е пик, ганя, перформанс. Точно така. И аз само седа и викам. <laughs> да, така съм. Е, ма ти си чорокожа, ама ти си младка. Чакай, Сашка. Вчера бях и аз една. Викам... Google Images, изтегли ме. 100% е. бил с някоя циганка и бърка му за циганка. Като 100%. Да, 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 да. Вика, ама че, аме, ти си... Аз съм с яка, не си ли, че пръвам, ми кажеш мускулите нещо ми, виеш пръвна. А ти си много яка, ама ти си му бе! Ето какво го Урод, урод. Вика, ти си му... Мол... Хора имаше там. Виж. И това е в моят квартал. Ама Извиш, това поне е верско. Ама чакай е верско. Ако първо гаджето ми беше там, ще да има бой. 100%. Това нямаше процеса, да е верско. Защото той тръгна много рязко и имаше неуважение. Ма пак вика, е, извиня, извиня. Извинявай. Ма, а, Не мене, ами по-така посяга. Извинявай, извиня, извиня. вика, мачаве, ти си младка, ти си... Я... Ей, добре изглеждаш. е Хубави обувки, е така. Хубави обувки. Ето добър, не е адекватно. Това така, казвам, е, беше? мен беше и на пиян на нещо, но щом вече почна да се извинява по така да... Аре, аз тръгвам, ма ти си млад, е, но... Абе, не знам. И аз бях вчера с едната И Е така говори. Супер кринче, това. И аз викам, Боже Господи, аз вчера бях в Америка, никой нищо но... Аз нямам проблем с тези, защото съм свикнала да ме спира, да ме сочат тук, но бях забравила какво е. В Америка, нали, не, не го не го, не го гледам. А добре, а като беше по-малка, О, кои най-отличителните моменти на не беше окей. Okay. расизъм? Не беше окей. Okay. Много сочене, много, а, много, обиди в училище, детските градини, а, в спорта. Имало съм случаи треньорки да ме гимнастичка, като бях да ме, да ме бутат в другия ъгъл. Примерно правя един елемент. Дигам си кръка, примерно ти го обясна елемент. А ти си гимнастичка? Бивша гимнастичка. Оттуда, Дигам си кръка, зад врата, примерно. Да. И това е едно от упражнението, което трябва да направим. И аз го научих, веднага го направих. И тренорката вика, и аз към, вижте, како, ей си, коя беше, там не помна. Правя го и тя ка браво, Джоана, след малко идва друго момиче, прави го много зле. Даже не си залепя кръка, примерно, до главата, както трябва. Да. Викна цялата зала, браво, лате да я видите. И аз от малка, и виждам, че прави разлика. И аз се прибирам вкъщи и показвам на мама. Вика, мамо, това така се прави. Тя не каза, че не го правя добре, а другото го направи по-зле, защо мене, нали, не ме поздрави, примерно. От малка, представи си. И мама вика, спокойно, мама. Мама веднага се усети, според мен, какво е било. Веднага, веднага, винаги, Джоана, че черното пате, се там! Отивай там, наказана там! Винаги! Черното пате, Джоана се! Ето, затова съм различна ето за това, кой каквото иска да прави. Ма ти какво смислиш, аз си ти пръвно след време ще напишеме книга, откъде сме тръгнали, докъде сме стигнали. Какво ми да си да имам причина. Защо да нямаш причина? Не, сигурно Така имам. се казва. Така е, така е, да. Примерно, е. всеки има някаква история, откъде е Казвам тъм... го, защото в момента всичките влогери правят някакви книги, биографии за примерно три години в интернет. За това така малко скептично, нали? Подходих към предложението ти. Ти, ти не си всички. Допускам да не съм. Да. Не Стремя си... се да не съм. Едно, но едно не е всички. Нали така? Да. Ти си различен и винаги ще бъдеш различен. И това се отнася за всеки. Абсолютно, точно така. Тук да, Отва... не си мислят хората, че само ми правиш четки. Не, аз не това правя е четки, а това е истината. Да, аз никога също. не, не лъжа, не казвам нещата директно и това е много хора, правилно не ме харесват. Нещо, ако не ми харесва, си го казвам директно. Не, защо си го задавам? О, моля да, ти, си кажи нещо, виж... виж... което не ти харесва тук. Моля ти. Тук! Ни давет, Сто малко ми не е Сто е гаден. Да, е. Сто е. Сто е шибано. Гаден. Така, че само това. И с това така се котушка. Но не се чуете. Of... Не ме сдържа. Yeah. Нищо. Добре, при следващия спонсор ще го смея. И по хората, които гледат, може да вкарат нещо по револют, PayPal и с бутон на YouTube Thanks да напишат основание за плащане за нов стол. Yeah, и, стол. хората ще имат нов стол. И глед, Сега, извинявай, а... просто беше най-компромисния, когато. 500 да... 100 стола, ще имаш спред. <laughs> Просто реших, нали, като почва да направя компромис с комфорта на гостите. За сметка на моя стол, който е доста скъп, пеш другото. Така, да знаете, Трани стол. Един! Ама... Един хора. човек да чуе за Ей, един. тук излиза в момента револют QR код. Давайте, <laughs> давайте да, не да мога да се излагам. Утре ще докарам президента тук и той Та ще така че се мандахерца е. като Джоана. Какво става? Тук ще? е. Между другото е гаден. А, аз си здам. Нищо. То самият той е удобен, манеж, си, да, се напър... <laughs> но не ще си ще си ще Нищо, ме ми е удобно да си говоря с тебе, така че въобще забравих за този сто, ако не го беше казал. Да, лека по лека предполагаме хубаво и да поприключим по някакво да, време. Трябва. Мисля, че вече Кажись, влизаме в рекорд. Ми, щях да ти кажа какво. Тук да завършиш нещо мотивиращо, но Ш, то всичко ще, всичко ти е ще кажа нещо мотивиращо. Кажи нещо за... Не, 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 не бе, базикам се, не дей. То целият епизод е образец за мотивация. <съпра> Кажи какво. Кажи, чи планираш да разбиеш в 2024. Това е... И какво си поставя като така, така... е Първо почваме с списъка с а, а, жени, които имам в момента за стезането, което предстои другата седмица. Така, от 4 до 11 февруари. Така. И след това всички останали, които решиме с екипа да се качат да на Да. Това е много важно да се знае, но от мене си зависи. Отговорността е тежка като процес на тренировка, като, като сериозност, като дисциплина, всичко това, което си го имам и естествено да се слуша. Това е. Склонна ли си да се разделиш с много неща от настоящия си живот, за да покориш САЩ? Аз в момента съм се разделила. Говорим за, за напред? емиграция дори. Не, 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 В момента нямам намерение, така както го правя 3-4 месеца Америка, според това, кога имам стезание. България един месец-два, Америка-България ми е окей. Okay. Окей okay, ми е Два на два ли нещо такова? Два на два, според зависи кога имам състезание или колко време се подготвям. А, просто си пожелавам нали, всички хора, които обичам са с мене и аз съм с тях, да не пропускам празници, да не пропускам а, ивенти важни, рождени дни, а, да имам повече време с, а, с а, човека до себе си и да не... защото това ме мотивира също. Това ми дава много сила, нали, че не съм сама в те целият този процес и се надявам, нали, както да спечеля всичко в Америка, което предстои, така и на всяка по света. И България да отвори повече възможности за всички останали, които не могат да заминат, да могат да имат възможности те да се развиват. И да паднат визите, най накрая Да, ако... А, ще е най ще Надявам се. Но най-вече искам да пожелая на всички да не спират да правят това, което им е на сърце и душа, и да не си казват не. Няма и да, не. не спират да го търсят, защото много хора Точно. не знаят какво да правят със Точно. живота Има много хора, хор, които не знаят да. И някои хора го намират на 70-годишна възраст. И в това няма нищо. Не да, но в... няма нищо страшно, ако не спираш да търсиш. Да, но да не стане така, че да свърши времето. А, нали ще знаеш... ги стресирайте. Ще Стресирам, защото казвам истината. Гледайте да грабвате от живота всичко, което е пред вас. А ако имате трус да намерите пъти, ви не да консултирате с някой, който вече е успешен или е близък и му ви не е направи съвет. Защото няма време за губене. Пак казвам, 2024 сме. Ти си най-добрия безплатен мотивационал спикър някога. Пак заповядай. Наистина. Как? пък не ми поиска пари за толкова много синтезирана информация Но, аз, и вдъхновение на едно място. Това, което поиска го имам. Тебе, светлините, едно на едно, стига ми. Да. Не всичко да. е пари. Съгласен Съгласен Всички Сме... С... бъзи към се. Да, без там. Няма какво да допълня. Супер, супер вдъхновение Но, съм. Ако беше. Да, да. Аз. да. Сега а... трябва да приключим. Моля стола да не забравите. Стола, да, хора. <laughs> за момента. <кака laughs> PayPal, Revolut или с YouTube. Thanks, и евентуално. А, разбира се, може да влезете и в клуб Лъв. Това е нашата дискорд yes. затворена група на затворени, будни, млади, интелигентни и адекватни българи, които имат намерение да дърпа страната нагоре. Сега това не искам да ви звучи като секта или някакъв култ към моята личност. Напротив, напротив, най-малкото можем да се срещаме и наживо, когато дойдете в нашия отбор. Yes. Ами, добре, по-друго. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо. Джоана, Джоана беше ми много ти. приятно. Благодаря ти, аз. Беше много яко. Кога минаха? Три часа, леле. Еми, смисъл има. Да. Чао. Чао.